Четири. Отново седяха край кухненската маса. Часът беше 5.35. Долу под хълма кравите на Грифън излизаха на паша и мученето им долиташе и зад гъстите храсталаци, закриващи бреговете на потоката Гард Стрим. Според преданията белезите изчезват. Изрече внезапно мат. След смъртта на жертвата белезите изчезват. Знам, каза Бен. Помнеше го както от Дракула на Брем Столкър, така и от филмите на Хамър с Кристофър Ли в главната роля трябва да пронижем сърцето му с кол ясен. По-добре измисли нещо друго. Рече Бен и отпи от кафето си. Малко трудничко ще го обясним при аутопсията. В най-добрия случай ще те вкарат в затвора за оскверняване на труп. Или пък в лудницата. Мислиш ли, че съм луд? Тихо запита Мат. Не, каза Бен без следа от колебание. Вярваш ли ми за белезите? Не знам. Май ще трябва да повярвам. Защо ти е да ме лъжеш? Не виждам какво би спечелил. Навярно би ъгъл, ако го беше убил. А може и да съм го сторил, каза Мат, като го гледаше изпитателно. Има три довода за противното. Първо, какъв мотив имаш? Извинявай, Мат, но просто си твърде стар за класическите мотиви, като например ревност или пари. Не пасват някак. Второ, как си го извършил? Ако е било с отрова, трябва да е издъхнал твърде леко. Той несъмнено изглежда спокоен. А това елиминира повечето известни отрови. Какъв е третият довод? Никой нормален убиец не би скалъпил подобна история за прикритие на престъплението. Това си е чисто безумие. Все опираме до моя разсъдък, въздъхна мат. Знаех си: Аз не те смятам за Луд, каза Бен, леко натъртвайки първата дума. Изглеждаш съвсем нормален. Обаче ти не си доктор, нали? Запита мат. А лудите понякога великолепно се преструват на нормални. Бен кимна. И до къде стигнахме? Там, откъдето тръгнахме. Не. Не можем да си го позволим, защото горе лежи мъртвец и скоро ще трябва да обясним присъствието му. Полицаят ще пита какво се е случило, същото ще искат да узнаят лекарите и областният шериф. Мат, не е ли възможно, Майк, Райерсън просто да прихване някакво вирусно заболяване и да издъхне в твоя дом? За пръв път, откакто бяха слезли долу, Мат прояви признаци на оживление. Бен, нали ти казах какво ми разправи? Видях белезите на шията му и го чух да кани някого в дома ми после чух. О, Господи, чух онзи смях. Очите му отново се рееха в пустотата. Добре, каза Бен. Стана и пристъпи към прозореца, опитвайки да внесе ред в мислите си. Беше съвсем объркан. Както бе казал на Сюзан, понякога всичко започва да се изплъзва от контрол. Гледаше към Марста новия дом. Мат, знаеш ли какво ще те сполети, ако само пошушнеш някому онова, което каза на мен? Мат не отговори. Когато вървиш по улицата, хората зад гърба ти ще се почукват по челата. Щом те видят да се задаваш, хлапетата ще си слагат карнавални маски и ще изкачат скрясъци и зад оградите. Някой ще измисли песничка. Леви десни, леви десни, кръв да смучем като бесни. Учениците ще я харесат и ще я чуваш, докато минаваш по коридора. Колегите ще те гледат странно. Разни типове ще ти звънят по телефона от името на Дани Глик и Май Райерсън. Животът ти ще се превърне в ад най-много до 6 месеца ще те пропъдят от градчето. Няма да го сторят. Познават ме. Бен обърна гръб на прозореца. Кого познават? Смешен стар чудак, който живее самотно на Тагард Стрим Роуд. Фактът, че не си женен, за тях е достатъчно доказателство. Явно ти хлопа някоя дъска. Аз какво мога да те подкрепя? Аз не съм видял нищо друго, освен трупа. Дори и да бях видял нещо. Хората щяха да рекат, че съм чужденец и толкова нищо чудно да решат, че сме педали и си правим кефа с разни фантазии. Мат го гледаше с бавно растящ ужас. С две думи, Мат, кажеш ли нещо, тук няма живот за тебе. Значи нищо не можем да направим. Можем. Ти поддържаш определена теория по въпроса кой или какво е причина за смъртта на Майк Райерсън. Смятам, че теорията сравнително лесно би се поддала на доказване или опровержение. И тук изпадам в жестоко противоречие. Не мога да повярвам, че си луд, обаче не мога и да повярвам, че Дани Глик е станал от гроба и цяла седмица е смукал кръвта на Майк Райерсън, докато го убие. Но смятам да подложа тази идея на изпитание. И ти ще ми помогнеш. Как? Позвани на лекаря си. Коди, нали така му беше името? После се обади на Паркинс Джилеспи. Нататък машината ще се завърти. Разкажи му цялата история, но не споменавай, че с ти си чул нещо. Наминал си придел. И там си заварил майк. Той ти е казал, че от неделя не му е добре. Поканил си и го да ти гостува. Тази сутрин към три и половина си решил да видиш как. Е, не си успял да го събудиш и си ми позвонил. Това ли е всичко? Това е. Когато разговаряш с Коди, даже не споменавай, че е мъртъв. Да не споменавам. Господи, откъде да знаем дали е мъртъв? Избухна Бен. Ти провери за пулс и не усети нищо. Аз пък опитах да разбера дали диша. Ако чуя че някой се кани да ме вкара в гроба заради подобни доказателства, ще си приготвя суха храна по дяволите, особено ако изглеждам жив като него. Това най-много те смущава, нали? Да, смущаваме, призна Бен. Прилича на восъчна статуя, дявол да го вземе. Добре, каза Мат. Говориш разумно. Доколкото може да има нещо разумно в подобна история. Аз сигурно съм браштолевил като смахнат. Бен се опита да възрази, но Мат махна с ръка. Да предположим чисто академично, че подозренията ми са основателни. Би ли допуснал поне за миг подобна вероятност в съзнанието си? Вероятността, Майк, да се завърне. Както казах, тази теория лесно се подава на доказване или опровържение. И не това ме смущава. А ако е? Момент. Всичко пореда си. Доказването или опровържението се свежда до проста логическа задача. Стига само да изключим всички възможности. Първа възможност майки е умрял от болест, вирус или нещо подобно. Как да я потвърдим или успорим? Мат свира мене. Чрез медицински преглед, предполагам. Точно така. Същият метод ще разкрие дали има или няма насилствена смърт. Ако някой го е убил с отрова, куршум или корабийка с от кърфици. Знаеш, че има и случаи на недоказани убийства. Знам, но все пак бих разчитал на отопсията. А ако присъдата на лекаря гласи, причината неизвестна, тогава бавно изрече Бен. Ще трябва да посетим гроба му и да видим дали ще възкръсне. Ако възкръсне, нещо в което не мога да повярвам, всичко е ясно. Ако ли не, стигаме до онова, което ме смущава. Фактът, че съм луд, глухо каза Мат. Бен кълна се в гроба на майка си, че имаше белези, че чух как се вдига прозорецът, че... Вярвам ти спокойно, каза Бен. Мат млъкна насред изречението. Приличаше на човек, който се е приготвил за катастрофа а всичко се е разминало. Наистина ли? Колебливо запита той. Да речем, че не вярвам да си луд или да страдаш от халюцинации. Някога имах преживяване, преживяване, свързано с оная проклета къща на хълма. И за това дълбоко съчувствам на всички, чието разкази изглеждат безумни в светлината на логическото познание. Някой ден ще ти разкажа. Защо не сега? Няма време. Трябва да звъниш по телефона. А имам и още един въпрос. Помисли преди да отговориш. Имаш ли врагове? Не чак до такава степен. Някой бивш ученик. Някой да те мрази. Мат, който отлично знаеше докъде се простира влиянието му върху съдбата на учениците, сдържано се разсмя. Ясно, каза Бен. Приемам, че нямаш. Той поклати глава. Никак не ми харесва цялата работа. Най-напред се появява кучето върху гробишната порта. После изчезва Ралф Глик. Брат му умира, следва го Майк Райерсън. Може би всичко е свързано. Само, че не мога да повярвам. Ще взема да се обадя на Коди. Каза мат и се изправи. Паркинс сигурно си е у дома. Обади се и в училището. Кажи, че си болен. Прав си? Мат тъжно се засмя. От три години насам не съм взимал болнични. Цяло събитие. Той мина в хола и се заеда да телефонира, като всеки път се налагаше да изчаква, докато отсреща сигналът разбуди за спалите хора. Съпругата на Коди очевидно го препрати към къмбърландската болница, защото той набра нов номер, помоли да повикат доктора и след кратка пауза подхвана разказа си. Когато остави слушалката, Мат подвикна към кухнята. Джими ще пристигне след час. Добре, каза Бен. Аз се качвам горе. Не пипай нищо. Няма. Вървейки към втория етаж, Бен чу как Мат се свърза с Паркинс Джилеспи и започна да отговаря на въпросите му. Продължи по коридора и думите зад гърба му се сляха в неясно мърморене. Загледан във вратата на гостната, той усети как отново го облива онова полузапомнено, полувъображаемо чувство на ужас. Мислено се видя как пристъпва напред и натиска дръжката. Стаята изглежда по-голяма, сякаш гледана от височината на детски очи. Тялото е на същото място. Лявата му ръка провисва до пода. Лявата буза се притиска към възглавницата, по която все още личат гънки от дългото лежане в гардероба. Изведнъж очите се отварят, изпълнени с безжизнен, животински триумф. Вратата се захлопва лявата ръка, излита нагоре с изкривени пръсти, устните се разтеглят в хищна усмивка, разкриваща изумително дълги и остри кучешки зъби. Той пристъпи напред и тласна вратата с връхчетата на пръстите. Долната панта леко изкърца. Тялото беше на същото място, лявата ръка провисваше, лявата буза се притискаше към възглавницата. Паркинс пристига, обади се мат от коридора зад него и Бен едва не изпищя. Пет. Бен си изненада откри колко точни са били думите му нататък машината ще се завърти. Всичко вървеше като по часовник, като в някои от онези хитрумни германски машинки с безброй пружини и зъбни колелца, задвижващи изкусния танц на фаянсови фигурки. Паркинс Джилеспи пристигна пръв, личеше, че даже не си измил очите. Зелената му вратовръзка висеше на криво. Каза им, че се е обадил на областния съдебен лекар. Не ще да идва лично кучият му син, заяви Паркинс и пъхна цигара пал-мал въгълчето на изпръхналите си устни. Щял да прати заместника си и някакъв фотограф. Пипахте ли трупа? Ръката му провисна на пода, каза Бен. Опитах се да я наместя, но пак падна. Паркинс мълчаливо го огледа от глава до пети. Бен си спомни зловещото тракане на кокълчетата върху дъските на пода в госната и усети как в стомаха му се надига нервен кикот. Преглътна, за да се удържи. Мат ги поведе нагоре. Паркинс огледа трупа от всички страни и накрая запита: Слушайте, сигурни ли сте, че е покясал? Опитахте ли да го събудите? Следващият посетител бе доктор Джеймс Коди, току-що приключил споредното раждане в болницата. След кратките любезности, но ми е приятно, каза Паркинс Джилеспи и запали нова цигара, Мат пак ги поведе нагоре. Жалко, че не сме музиканти, помисли Бен, можехме да оформим погребален оркестър. Смехът пак се помъчи да избие в гърлото му. Коди отметна чершафа и навъсено огледа трупа. С изненадващо спокоен глас, Мат каза, Напомня ми онова, което спомена за момчето на Глик, Джими. Разговорът беше частен, мистер Бърк меко го опрекна Джими Коди. Ако родителите на Дани Глик разберат какво съм казал, могат да ме дадат под съд. Ще спечелят ли делото? Не, едва ли въздъхна Джими. Каква е тая история с момчето на Глик? Намръщи се Паркинс. Нищо, каза Джими. Няма връзка с случая. Той прослуша с стетоскопа гърдите на трупа, промърмори нещо, повдигна единия клепач, и светна с лампичката си към изцъкленото око. Бен видя, как зеницата се сви и изрече тихо, но съвършено четливо. Господи! Интересен рефлекс, нали? Подхвърли Джими. Той отдръпна ръка и клепачът се затвори неестествено бавно, като че трупът им намигаше. Дейвид Прайн от болницата, Джон Хопкинс, е наблюдавал при някои трупове свиване на зеницата до 9 часа след смъртта. Ученото си е учено. Дрезгаво се обади мат едно време съчиненията му едва се добираха до четворката. Само защото си стар марморко и не ти допадаше да четеш за дисекции, разсеяно отвърна Джими и извади от чантата си чукче. Симпатяга, помисли Бен. Запазва си шеговитото настроение, дори когато пациентът отдавна е покясал, както би казал Паркинс. Мрачният смях отново се надигна в гърдите му. Умрял ли е? Запита Паркинс и изтръска цигарата си в празната ваза. Мат нервно трепна. О, мъртъфе!» каза Джими. Той стана от леглото, отметна чершафа от краката на Райърсън и почука дясното коляно. Пръстите не помръднаха. Бен забеляза жълтеникавата мазолеста кожа по петите и под палците на краката. Неволно си спомни поемата на Уолъс Стивенс за мъртвата жена. Привършва се нелепият театър, прошепна той. Наш цар е сладоледеният император. Матряско извърна глава и за момент сякаш щеше да загуби самообладание. Той пък какво беше? запита Паркинс. Стихове, обясни Мат. Отказ от една поема за смъртта. Помислих, че е някакъв майтап прече Паркинс и пак тръсна цигарата си над вазата. Шест. Запознахме ли се? Запита Джими, вдигайки очи към Бен. Само мимоходом, каза Мат. Джими Коди, местен шарлатанин, запознай се с Бен Мирс, местен драскач. И обратното. От край време си острумен, каза Джими. За това е толкова сбогат. богат. Протегнаха си ръце над трупа. «Помогнете ми да го преобърна, мистер Мирс!» С лека погнуса Бен му помогна да обърне тялото по корем. Плата беше гъвкава и прохладна, но не съвсем истинала. Джими внимателно огледа гърба. После дръпна слиповете надолу. «Какви ги правиш?» запита Паркинс. «Опитвам да определя времето на смъртта под цвета на кожата», обясни Джими. Както всяка друга течност, кръвта се стича надолу, когато помпата престане да работи. А, чувал съм нещо подобно в една реклама за помпи. Това не е ли работа за съдебния лекар? Нали знаеш, че той ще прати Норбърт, каза Джими. А Брент Норбърт много обича някой друг да му свърши работата. Брент Норбърт не може и собствения си задник да открие, тако та, ще да го търси с фенер посред бял ден, заяви Паркинс и метна фаса през прозореца. Мат, на тоя прозорец му е паднал капакът. Видях го долу на тревата, като идвах насам. Те ли? Запита Мат с добре изиграна небрежност. Аха, Коди извади от чантата си термометър и като го пъхна фануса на Райърсън, сложи часовника си върху колосания чершав. Ярките слънчеви лъчи проблеснаха по стъклото. Беше седем без четвърт. Слизам долу, задавено промърмори мат. Най-добре слезте всички, каза Джими. Аз ще се позабавя. Ще направите ли кафе, мистър Бърк? Разбира се, тримата излязоха и Бен затвори вратата на гостната последният поглед назад се запечата за винаги в памета му. Светла слънчева стая, подгънат чист чершав, златният часовник хвърля слънчеви и зайчета по стените, а коди с буйна огнено червена коса е застинал до мъртвеца, като в старинна гравюра. Мат тък му правеше кафе, когато младшият съдебен лекар Брент Норбърт пристигна с стария си сив доч. След него влезе още някакъв мъж с голям фотоапарат през рамо. Къде е? запита Норбърт. Джилеспи посочи с палец към стълбата. Джим Коди е горе при него. Хубава работа, каза Норбърт. Сигурно вече е подмокрил гащите. Двамата с фотографа се изкачиха нагоре. Паркинс Джилес си сипа в кафето толкова сметана, че чашата преля. Провери с пръст, дали не е горещо, избърса се в крачула на панталона. Запали нова цигара и каза. Ами вие как се забъркахте в тая история, мистер Мирс? Бен и Мат подхванаха малката си комедия и нито една от думите им не беше лъжа в истинския смисъл но толкова много остана недоизказано, че се заклятието постепенно ги оплете като гъста мрежа, а Бен тревожно се запита дали само спомага за една невинна лъжа или е станал съучастник в нещо далеч по-сериозно и мрачно. Спомни си думите на Мат, че го е повикал, защото никой друг в Сейлъм Слот не би повярвал на подобен разказ. Каквито и недостатъци да си имаше старият учител, явно добре разбираше от характери. И това смущаваше Бен. 7. Към 9 и половина всичко свърши. Катафалката на Карл Форман пристигна да откара трупа на Майк Райерсън и от този миг нататък покойникът вече принадлежеше на градчето. Джимми Кот и се върна в болницата. Норбърт и фотографът потеглиха за Портланд да докладват на областния съдебен лекар. Застанал на верандата с небрежно захапана цигара, Паркинс Джилеспи гледаше подирбавно пълзящата катафалка. Колко пъти е карал Майк, ама баз държа и през ум не му е минавало, че скоро ще се озове отзад. Той се завъртя към Бен. Нали не се каните тия дни да напускате лот? Ако нямате нищо против, бих искал да ви слуша и съдебният следовател. Не, няма да напускам. Бледосините очи на полицая го огледаха изпитателно. Проверих ви по линия на федералната и щатската полиция. Имате чисто досие. Радвам се да го чуя, спокойно отвърна Бен. Разправят, че охажвате момичето на Бил Нортън. Има такова нещо, призна Бен. Добро момиче, сериозно каза Паркинс. Катафалката вече не се виждаше. Бръмченето на двигателя постепенно заглъхваше. Напоследък май не се срещат често с Флойд Тибиц. Нямаш ли си бумаги за оправяне? Парк. Тихичко се обади мат. Паркинс въздъхна и метна фаса на страни. Имам как да нямам. В два екземпляра, в три екземпляра, да не се прегъва, да не се дупчи, да не се къса. През последните две седмици съм закъсал като кучка с кърлежи. Да не би пък оная къща горе наистина да е прокълната. Бени и Мат го изгледаха невинно. Е, довиждане. Паркинс придърпа панталона си нагоре и закрачи към колата. Отвори лявата врата, после се обърна назад. Вие двамата сигурни ли сте, че не спестихте нещичко? Паркинс, каза Мат, няма нищо за пестене. Умрял е. Полицаят ги погледа още малко с лъскав проницателен взор и с подвежди сетне въздъхна. Сигурно, обаче адски странно. Кучето, момчето на Глик, после другото момче, а сега майк. Ами че това е годишната норма за пикливо градче като нашето. Баба ми казваше, че бедите идват по три, не по четири. Той влезе в колата, включи двигателя и върна на заден ход към пътя. След малко изчезна отвъд хълма, пращайки за сбогом едно последно изсвирване с клаксона. Мат облегчено въздъхна. Свърши се. Да, каза Бен. Грохнал съм. А ти? И аз, но се чувствам някак, изкофял. Нали знаеш какво разбират хлапетата под кофеене? Знам, те имат и друга думичка психиасъл. Като след Елсе, дейли амфетамин, когато самото завръщане към нормалния свят изглежда фантастично. Мат прокара длан по лицето си. Господи, сигурно ме мислиш за смахнат. На светло всичко звучи като безумен кошмар, нали? И да, и не, отвърна Бен и неуверено положи ръка върху рамото му. Знаеш ли, Джилеспи е прав? В градчето става нещо. И колкото повече мисля, толкова повече се убеждавам, че това нещо е свързано с Марстановия дом. Оние там горе са единствените новодошли в градчето, освен мен. А аз знам, че не съм сторил нищо. Остава ли в сила пътуването до вечера? Ще впрягаме ли каруцата, ако нямаш възражение? Нямам. Лягай да поспиш. Аз ще се обадя на Сюзан и до вечера ще минем да те вземем. Добре. Мат се поколеба. Има още нещо. Мисля си за него още, откакто спомена за отопсия. Какво? Смехът, който чух или ми се причу, беше детски. Ужасен и безжизнен. Но все пак детски. Като поразмислиш върху разказа на майк, не се ли сещаш за Дани Глик? Да, разбира се. Имаш ли представа в какво се състои балсамирането? Не съвсем. Източват кръвта от тялото и я заменят с някаква течност. Едно време се използвали формалдехид, но съм сигурен, че сега прилагат по-съвършени методи, а вътрешностите се отстраняват. Чудя се дали са го направили издани глик, изрече Мат, като го гледаше тренчено. Познаваш ли Каро Форман достатъчно добре, за да го питаш насаме? Да, мисля, че има начин да узная. Непременно го питай. Двамата пак се втренчиха един в друг и погледите им бяха някак неопределени. В очите на Мат блестеше тревожната предизвикателност на разумен човек, принуден да говори безмислици. Във взора на Бен се тееше смътен страх от сили, които не би могъл нито да разбере нито да опише. 8. Когато се прибра, Ева гладеше и гледаше по телевизията телефонни долари. Сумата бе достигнала 45 долара и водещият вадеше телефонни номера от голяма стъклена сфера. Чух, каза тя, докато Бен вадеше от хладилника котия Кока-Кола. Ужасно! Горкият майк. Тъжна работа, кимна Бен и измъкна разпятието от джобчето на ризата си. Разбрали се какво? Още не. Много съм уморен, мисис Милър. Мисля да поспя. Разбира се, трябва да поспите. Оная стая горе е доста горещо около пладне, дори по това време на годината. Ако искате, изберете си някоя на долния етаж. Чершафите са чисти. Не, няма смисъл. Горе си знам, как скърца всяка дъска. Да, човек свиква, каза тя с разбиране. А за какво му е трябвало разпятие на мистер Бърк? Както вървеше към стъпалата, Бен спря и за момент се зачуди какво да отговори. Сигурно е предположил, че Майк Райърсън е католик. Ева намести нова риза върху дъската за гладене. Чудно, че е сбъркал. В края на краищата и Майк му е бил ученик. В рода му всички бяха лютерани. Бен не намери какво да отговори. Изкачи се, смъкна дрехите и се просна на леглото. Мигом потъна в непробуден сън. Не сънува нищо. 9. Когато се събуди, часовникът показваше 4 и 15. Беше изритал чершафа и лежеше цяло блян в пот и все пак главата му се бе избистрила. Събитията от сутринта изглеждаха далечни и мъгляви, а фантазиите на Мат Бърк бяха загубили тревожната си нотка. Надяваше се тази вечер да го убеди, че всичко е глупост. Реши да намине при Спенсър и оттам да си оговори среща с Сюзан по телефона. Можеха да поседнат в парка и да й разкаже всичко от началото до края. Докато отиват при Мат, щеше да изслуша нейното мнение по въпроса, а сетне в дома на Мат, щяха да чуят и неговата версия за пълнота на картината. След това, към Марстановия дом, при последната мисъл, в стомаха му потрепна страх. Толкова се бе увлякал в мислите, че забеляза човека в колата си едва когато вратата се отвори и отвътре бавно изплува нечи висок силует. За момент смаяното му съзнание изгуби власт над тялото, бе претоварено от страх пред нелепото създание, напомнящо живо плашило падащите слънчеви лъчи безмилостно очертаваха фигурата до най-малка подробност, нахлупана до ушите вехта филцова шапка, прилепващи по лицето слънчеви очила, парцалив шлифер с вдигната яка, фабрични ръкавици от дебела гума. Кой? Започна Бен и не успя да довърши. Фигурата пристъпи на среща. И умруците се свиха. Наоколо се разнесе тежък застоял мирис и Бен го разпозна мирис на нафталин. Чу тежко, бълбукащо дишане ти си кучият син, дето ми задигна момичето. Изрече Флойд Тибиц с хрипкав, безизразен глас. Ще те убия. И докато Бен все още се мъчеше да осмисли пялата сцена, Флойд Тибиц се хвърли напред. Девета глава. Сюзан. Второ римско. Едно. Сюзан се прибра от Портланд малко подир три след обед и внесе в къщи три издути пакета. Беше продала две картини за малко повече от 80 долара и ту такси бе побързала да прахоса част от парите две нови поли и вълнена жилетка. Сюзи, подвикна майка й. Ти ли си? Прибрах се. Нося. Ела, Сюзан. Искам да поговорим. Сюзан веднага позна тона, макар че не го бе чувала толкова ясно изразен от ученическите си години. Когато ден подир, ден се водеха ожесточени спорове на тема момчета и дължина на полите. Тя остави покупките и мина в хола. Напоследък майка й все повече охладняваше спрямо Бен Мирс, и сега навярно щеше да си каже последната дума. Майка й плетеше, седнала на люлеещия се стол край панорамния прозорец. Телевизорът беше изключен. Комбинацията от тия два факта вещаеше буря. Предлагам, че не си чула новината, каза мисис Нортън. Куките тракаха бързо, превръщайки зеленото чиле в стройни редици от бримки. Зимен шал за някого. Сутринта излезе много рано. Новина ли? С нощи Майк Райърсън е починал в дома на Матю Бърк и кой мислиш, че е стоял до леглото? Твоят добър приятел, писателят мистер Бен Мирс. Майк. Бен, какво? Мисис Нортън се усмихна мрачно. Мейбъл Уърц се обади към 10 сутринта и ми разказа всичко. Мистер Бърк твърди, че с нощи срещнал Майк в кръчмата на Делбърт Марки. Макар, че не знам за какво му е на един учител да скитосва по кръчмите и го завел у дома си, защото не изглеждал добре. През нощта Майк починал и никой не е наясно какво е търсил там мистер Мирс. Те се познават, разсеяно поясни Сюзан. Бен даже казва, че се сприятелили удивително бързо. Какво е станало с Майк, мамо? Но мисис Нортън не изпускаше нишката толкова лесно. Както и да е, някои хора смятат, че след пристигането на мистър Бен Мирс животът в Сейлъм Слот стана доста оживен. Даже прекалено оживен. Глупости! Нервно възкликна Сюзан. А с Майк какво? Още не са изяснили. Мисис Нортън размота от чилето. Някои хора смятат, че може да се е заразил с нещо от момчето на Глик. Ако е тъй, защо никой друг не се е разболял? Например, родителите. Някои млади хора си мислят, че знаят всичко. Обясни мисис Нортън неизвестно кому. Куките подскачаха нагоре-надолу. Сюзан се изправи. Мисля да сляза към центъра и да видя дали. Седни за минутка, каза мисис Нортън. Имам да ти кажа още нещо. Сюзан пак седна с безизразно лице. Понякога младите хора не знаят всичко, което би трябвало, заяви Ан Нортън. В гласа й зазвуча лицемерно клюкарско задоволство и Сюзан се приготви да чуе нещо лошо. Какво, например, мамо? Ами, изглежда, че преди няколко години мистър Бен Мир се е катастрофирал. Точно след излизането на втората му книга Мотоциклетна катастрофа. Бил е пиян. Съпругата му загинала. Сюзан стана. Не искам да слушам повече. Казвам го за твое добро, спокойно изрече мисис Нортън. От кого го чу? Запита Сюзан. Не изпитваше яростен и бесилен гняв, както някога, не и се искаше да избяга горе в стаята си и да поплаче далеч от този спокоен, самоуверен глас. Само се чувстваше вледенена и далечна, сякаш увиснала нейде в космоса. От Мейбъл Уърц, нали? Няма значение. Истина е. Сигурно. Колкото е вярно, че сме спечелили във Виетнам и че Христос всеки ден попладне минава през центъра с детска количка. Мейбъл се сетила, че го познава от някъде, каза Ан Нортън. Затова си преровила старите вестници папка по папка. Скандалните вестничители имаш предвид, ония, дето се занимават с астрология, снимки на смачкани коли и цици на треторазрядни артистки. Сюзан горчиво се разсмя. О, колко информиран източник! Не виждам защо трябва да говориш неприлични приказки. Всичко е написано черно на бяло. Жената, съпругата, ако наистина му е била съпруга, се возела на задната седалка. Той загубил контрол и мотоциклетът се врязал странично в насрещен камион. Статията съобщава, че незабавно му направили алкохолна проба. Незабавно. Почукване с куката върху подлакътника на стола подчерта всяка отделна сричка. Тогава защо не е в затвора? Тия знаменитости винаги имат връзки. Спокойно и уверено обясни майка й. Ако си богат, има начин да се измъкнеш от всичко. Гледай само как им се разминава на хлапетата от клана Кенеди имало ли е дело, нали ти казах, направили съм. Каза го, мамо, но бил ли е пиян? Казах ти, че е бил пиян. По бузите и пропълзя нервна руменина. На трезви хора не им правят алкохолна проба. Жена му е загинала. Това е. Мисля да си наема квартира в центъра. Бавно изрече Сюзан. Так му се канех да ти кажа. Отдавна трябваше да го сторя, мамо. И за теб ще е по-добре. Бабс Грифан ми каза, че имало една чудесна четиристайна къщичка на улица. О, тя се обижда, обясни мисис Нортин на невидимия си събеседник. Взеха, че изцапаха кристалния образ на голямата клечка мистър Бен Мирс и тя побесня. Направо се разпени. Преди години ударът би бил безпогрешен. Какво ти става, мамо, отчаяно запита Сюзан. Никога не си се държала толкова. Толкова долно. Ан Нортън рязко вирна глава. Оставяйки плетивото да се свлече от скутай, тя стана, хвана с две ръце раменете на Сюзан и я разтръска. Слушай какво ти казвам, не позволявам да се шляеш като пачавра с някакво мамино синче, дето ти е пуснало мухата. Чуваш ли? Сюзан я зашлеви през лицето. А Нортън примига, сетне очите и се разшириха от недоумение и изненада. За миг двете се спогледаха мълчаливо, еднакво поразени от станалото. Тихи Чекстон се надигна и заглъхна в гърлото на Сюзан. Качвам се горе, каза тя. Ще се изнеса най-късно до вторник. Флойд намина днес, каза мисис Нортън. Лицето й все още беше изтръпнало от плесницата. Червените белези от пръстите на дъщеря я изпъкваха като удивителни знаци. С Флойд е свършено, глухо каза Сюзан. Време е да свикнеш с тая мисъл. Защо не го кажеш по телефона на оная вещица Мейбъл? После може да ти се стори по-реално. Флойд те обича, Сюзан. Това го съсипва. Той се сломи и ми разказа всичко. Разкри ми сърцето си. От спомена очите й заблестяха. Накрая не издържа и се разплака като дете. Сюзан си помисли колко неестествено е изглеждал Флойд. Запита се дали майка и не е измислила цялата история, но по очите й разбра, че говори истината. Това ли ми желаеш, мамо? Ревлив мъж? Или се умиляваш от надеждата да имаш руси внучета? Сигурно ти преча. Няма да мирясаш до дето не ме видиш умъжена за кротко момче, което можеш да въртиш на малкия си пръст. Набързо да ми направи куп деца и да ме превърне в дебелана. Това ти се ще, нали? А защо не се запиташ какво искам аз? Сюзан, ти не знаеш какво искаш. Изрече го тъй твърдо и убедено, че за миг Сюзан безклонна склонна да повярва. Представи си как изглеждат отстрани, застанали една срещу друга, майка и долюлеещия се стол, тя до вратата. Свързваше ги само чиле е зелена прежда, раздърпана и изтъняла от неспирно навиване и размотаване. После си представи майка си с въдичарска шапка, върху която са накачени кукички и изкуствени мухи. Облечена в жълта басмяна рокля, тя отчаяно се мъчи да придърпа към брега огромна пастърва. Да я придърпа и право в кепчето. Но с каква цел? За тигана. За препариране. Не, мамо. Много добре знам. Искам Бен Мирс. Завъртя се и тръгна към стълбата. Майка я догони, крещейки пискливо. Не можеш да наемеш квартира. Нямаш пари. Имам 100 долара в чековата книжка и 300 в спестовната спокойно отвърна Сюзан. Мисля, че мога да се хвана на работа в другерията на Спенсър. Мистер Лабри отдавна ми предлага. Много го е грижа за тебе. Само иска да ти наднича под полата, каза мисис Нортън, но тонът ти бе спаднал с една октава. Гневът постепенно я напускаше и тя се чувстваше леко изплашена. Нека си наднича, отсече Сюзан. Ще ходя с панталони. Скъпа не се ядосвай. Майка и пристъпи по стъпалата. Аз ти желая доброто. Остави, мамо. Извинявай, че те ударих. Постъпих отвратително. Обичам те, но ще се изнеса. Крайно време е. Трябва да го разбереш. Помисли си, каза мисис Нортън, и сега е ясно личеше, че е изплашена и съжалява. Въпреки всичко, смятам, че говорих разумно. Виждала съм ги такива наперени, като Бен Мирс. Само едно ги интересува. Не, стига вече. Сюзан продължи нагоре. Майка й прекрачи още едно стъпало и подвикна подир нея. Когато си тръгваше от тук, Флойд беше в ужасно състояние. Той, но Сюзан захлопна вратата на стаята си и не чу останалото. Просна се на леглото. До неотдавна по него се търкаляха плюшени играчки и пластмасов пудъл с транзистор в корема и се загледа в стената, за да прогони мислите. Сега на стената имаше няколко плаката на Сиера Клуб, заменили някогашните изрезки от списания с образите на нейните комири – Джим Морисън, Джон Ленън, Дейв Ван Ронг и Чък Бари. Сянката на отминалите дни нахлув съзнанието и като диапозитив, наложен върху реалността. Представи си, почти видя огромните заглавия на ефтините вестничета върху щанда. Нещастен, може би случай с млад писател и съпругата му при неоточнено мотоциклетно пътуване. По-нататък, грижливо подбрани двусмислици. Може би и снимка на местопроизшествието, направена от някой местен фотограф, прекалено жестока за солидните издания, но тъкмо на място за читателки като Мейбъл. И най-лошото. Семето на съмнението бе посято. Нелепо! Да не мислиш, че е лежал в хладилника, докато дойде тук, че е пристигнал в дезинфекцирана целофанова опаковка, като хотелска чаша. Нелепо! Ала семето беше посято. И заради това я е изпълваше непроста детинска обида към майка и изпитваше нещо жестоко, граничещо с ненавист. Тя прогони мислите. Навън, не навътре. После преметна лакът през лицето си и се унесе в тревожна дрямка прекъсната от от звъна на телефона долу, после на рязко от гласа на майка й. Сюзан, търсят те. Слезе долу и мимоходом забеляза, че минава пет и половина. На запад слънцето клонеше към хоризонта. В кухнята мисис Нортън се бе захванала да готви вечерята. Баща й още не се бе прибрал. Ало, Сюзан! Гласът беше познат, но не можеше да се сети на кого принадлежи. Да, аз съм. Кой се обажда? Ева Милър, Сюзан. Имам лоши новини да не би нещо с Бен. В устата й сякаш не бе останала и капчица слюнка. Ръката й се надигна към гърлото. Мисис Нортън бе излязла от кухнята с черпак в ръката и я гледаше втренчено. Ами, тук имаше бой. По някое време след обед пристигна Флойд Тибиц. Флойд, мисис Нортън трепна и сякаш се смали. И аз му казах, че мистер Мир спи. Той ми благодари, любезно както винаги. Обаче беше облечен адски странно. Попитах го дали е добре беше навлякал някакъв вехт шлифер и странна шапка, а ръцете си държеше в джобовете. Когато мистер Мирс слезе, забравих да му кажа. Толкова тревоги си имам напоследък. Какво стана? Почти изкрещя Сюзан. Флойд го преби, печално отвърна Ева. На място пред пансиона. Шелдън Корсън и Ед Крейг излязоха да ги разтърват. Бен? Добре ли е Бен? Мисля, че не. Слушалката сякаш щеше да се струши под пръстите й. Какво е станало? Флойд се изкопчи и блъсна мистер Мирс върху оная чуждестранна кола. Той си удари главата. Загуби съзнание и Карл Форман го откара до болницата в Къмбърланд. Друго не знам, ако искаш. Сюзан остави слушалката, изтича до гардероба и смъкна шлифера си от закачалката. Сюзан, какво има? Онова кротко момче Флойд и Биц, отвърна тя, едва усещайки, че плаче. Вкарал е Бен в болницата. И без да чака отговор, изтича навън. Две. Около 6 и половина тя беше в болницата и седеше на неудобен пластмасов стол, гледайки с невиждащи очи някакъв стар брой на списание «Добро домакинство». Никой друг не е дошъл, помисли тя. Ужасно по дяволите, ужасно. Запита се дали да не позвани на мат Бърк, но се отказа при мисълта, че докторът може да дойде и да не я завари. Минутната стрелка на стенния часовник пълзеше едва едва. В 7 без 10 вратата се отвори и отвътре излезе лекар с куп бланки в ръката. Мис Нортън. Да, аз съм. Добре ли е бен? За сега не мога да отговоря. Той зърна как по лицето и плъзва страх и побърза да се поправи. Изглежда добре, но ще искаме да го задържим два-три дни. Има лека рана на главата, множество дръскотини, контузии и страхотна синина по токото. Може ли да го видя? Не тази вечер. Той е потопойка. За минутка. Моля ви, само за минутка. Лекарят въздъхна. Можете да надникнете, щом толкова ви се иска. Най-вероятно ще е заспал. Не бива да казвате нищо, ако не ви заговори. Изкачиха се на третия етаж и стигнаха до стаята по дълъг коридор, лъхащ на лекарства. Другият пациент четеше списание и им хвърли разсеян поглед. Бе лежеше с затворени очи, завит с чершав чак до брадата. Беше толкова блед и неподвижен, че за един ужасен миг Сюзан го помисли за мъртъв, издъхнал тихичко, докато тя долу е разговаряла с доктора. После забеляза бавното, равномерно повдигане на гърдите му и облегчението бе толкова силно, че за момент се олюля. Вгледа се внимателно в лицето му, почти без да забелязва синините. Майка и го бе нарекла мамино синче и Сюзан разбираше откъде може да е дошло подобно впечатление. Чертите му бяха волеви, но интелигентни, жалко, че нямаше по-подходяща дума. И интелигентен можеш да наречеш местния библиотекар, който в свободното си време пише натруфени сонети за нарциси и маргаритки, ала друга дума просто не пасваше. Единствено косата изглеждаше мъжествена в общоприетия смисъл. Черна и е гъста, тя като че се рееше над главата му. Бялата, марлена превръзка отляво над слепочието рязко изпъкваше на тъмния фон. Обичам този мъж, помисли тя. Оздравявай, Бен. Оздравявай и много скоро довършвай книгата, за да се махнем заедно от лот, ако ме искаш. И за двама ни тук вече няма място. Мисля, че е време да си тръгвате, каза докторът. Може би утре. Бен се размърда и дрезгаво се прокашля. Клепачите му бавно се надигнаха, затвориха се, пак се отвориха. Очите му бяха замъглени от опойката, но в тях личеше и усещането за нейното присъствие. Ръцете му пропълзяха върху нейните. От очите й бликнаха сълзи и тя стисна пръстите му. Той раздвижи устни и Сюзан се приведе, за да го чуе. Страхотни главорези има в това градче, нали? Бен, толкова съжалявам. Мисля, че му избих два зъба, преди да ме просне, прошепна Бен. Не е зле за писател. Бен, за сега стига толкова, мистер Мирс, обади се докторът. Тък му ви позакърпихме, не ни отваряйте пак грижи. Бен завъртя очи към него. Само минутка. Докторът въздъхна и вдигна ръце. И тя така казваше. Бен склопи очи, сетне смъка ги отвори отново. От устните му излетя неясно мърморене. Сюзан се приведе още по-близо. Какво скъпи? Стъмни ли се вече? Да, били посетила. Мат ли? Той кимна. Кажи му, че искам да ти разкаже всичко. Питай го дали. Познава отец Калахан. Той ще разбере. Добре, каза Сюзан. Ще му предам. Спи сега. Спи спокойно, Бен. Да, обичам те. Той промърмори още нещо. Повтори го. После очите му се затвориха. Дъхът му стана дълбок и спокоен. Какво каза? Запита докторът. Сюзан се наваси като че каза затваря и прозорците, отвърна тя. 3. Когато се върна в чакалнята за шлифера си, завари там Ева Милър и Крек на Ева беше облечена в старо зимно манто с рижева лисича яка, очевидно пазено за по-добри времена, а невестулката се губеше в дълбините на огромно мотоциклетно яке. В гърдите на Сюзан се разля топлинка. Как е той? запита Ева. Мисля, че ще се оправи. Сюзан преразказа диагнозата на лекаря и лицето на Ева се поуспокои. Толкова се радвам. Мистер Миърс е много възпитан човек. Никога не съм имала такива неприятности в пансиона. А Паркинс трябваше да затвори Флойд в изтрезвителя. Макар, че не изглеждаше пиян, просто беше някак замаян и объркан. Сюзан поклати глава. Не съм очаквала подобно нещо от Флойд. Настана смутено мълчание. Бе свясно момче, каза невестулката и потупа Сюзан по ръката. За нула време ще се вдигне на крака. Помни ми думата. Не се и съмнявам, отвърна Сюзан и здраво стисна ръката му. Ева, нали отец Калахан е свещеникът от Сейнт Ендрю? Да, защо? О, странно. Слушайте, благодаря и на двама ви, че дойдохте. Ако можете да наминете и утре. Непременно, каза невестулката. Ще дойдем, нали, Ева? И той прегърна Ева през кръста. Доста трябваше да се протегне, но в крайна сметка успя. Да, ще дойдем. Сюзан излезе заедно с тях на паркинга, мъ потегли към Джирусалъм Слот. 4. Когато Сюзан почука на вратата, Мат не отвори веднага, нито пък изрева влизай, както обикновено вместо това отвътре боязливо се раздаде съвсем тих и почти неузнаваем глас. Кой е? Сюзи Нортън, мистер Бърк. Той отвори вратата и промяната във вида му буквално я потресе. Стори се стар и изнемощял. В следващия миг тя забеляза на гърдите му масивно позлатено разпятие. На фона на карираната фланелена риза ефтиният претруфен кръст изглеждаше толкова странен и нелеп, че Сюзан бе готова да се разсмее. Но се удържа. Влез! Къде е Бен? Тя разказа за станалото и лицето му се обтегна от тревога. Значи не кой да е, а тък му Флой Тибиц е решил да се прави на оскърбен любовник, така ли? Едва ли би могъл да подбере по-неподходящ момент. Днес след обед докараха от Портланд тялото на Майк Райерсън и сега Форман го подготвя за погребение. А навярно ще трябва да отложим и експедицията до Марстановия дом. Каква експедиция? Какво общо има Майк? Ще пиеш ли кафе? – разсеяно запита той. Не. Искам да разбера какво става. Бен каза, че вие знаете. Трудна задача. Промърмори мат. Лесно му е на Бен да рече, че трябва да ти разкажа всичко, аз да му мисля. Но ще опитам. Какво? Той вдигна ръка. Най-напред един въпрос. Сюзан. Нали онзи ден беше с майка си в новия магазин, Сюзан с бръчка, чело. Разбира се, защо питате? Можеш ли да ми опишеш впечатленията си от магазина и най-вече от собственика му? Мистър Стрейкър ли? Да. О, той е много чаровен, каза тя. Навярно би било по-точно да каже Истанчен. Похвали роклята на глини с Мейбари и тя се изчерви като ученичка. Заинтересува се защо мисис Бодин е с превързана ръка. Заляла се, знаете, с гореща мазнина. Даде и рецепта за компрес. Даже самия написа. А когато дойде Мейбъл, Сюзан се разсмя. Да, предложи и стол. Всъщност не беше стол, а мисъщински трон. Грамаден, целият покрит с махагонова резба. Сам го донесе от задната стая и през цялото време се усмихваше и бъбреше с другите посетители. А сигурно тежеше поне 150 кг. Сложи го насред магазина и придружи Мейбъл до него. Под ръка, нали разбирате? И тя се кикотеше. Ако ви се е случвало някога да видите Мейбъл да се кикоти, значи вече нищо не може да ви очуди. После ни предложи кафе. Много силно, но великолепно. Харесваш ли го? Запита Мат, като я гледаше втренчено. Това е част от загадката, нали? Да, може би. Добре тогава. Ще отговоря от женска гледна точка. Харесвах го и в същото време не го харесвах. Мисля, че изпитвах към него леко сексуално влечение. Застаряващ мъж, извънредно учтив, чаровен и изтънчен. От пръв поглед личи, че може спокойно да избере най-доброто от менюто във френски ресторант и при това ще знае какво вино подхожда. Не просто червено или бяло, а сорт, година и дори точно определена изба. Определено не е като тукашните мъже, но и не е женствен, ни най-малко. Гъвкав като танцор. А и определено има нещо привлекателно в мъж, който е съвършено плешив без да изпитва и капчица смущение. Тя се изсмя малко извинително, усети, че се изчервява и се запита дали не говори повече, отколкото трябва. Но в същото време не го харесваше, каза Мат. Сюзан свира мене. Това е по-трудно за обяснение. Мисля. Мисля, че усещах в него да се тъй леко презрение. Цинизъм. Сякаш играеше определена роля и се справяше добре, но знаеше, че няма нужда да прилага всичките си трикове, за да ни заблуди. Тя неуверена погледна Мат. И като че в него имаше нещичко жестоко. Сама не знам защо ми се стори така. Купиха ли нещо? Малко, но това май не го смути. Мама купи югославска лавичка за разни дребули, а мисис Петри си избра една симпатична сгаваема масичка, други купувачи не видях. А той изобщо не се вълнуваше. Само подкамваше хората да кажат на приятелите си, че магазинът е отворен, да наминават по-често и всички да се сприятелим. Типичен старовремски чар. Мислиш ли, че е очаровал и другите? Да, масово, отвърна Сюзан, като сравняваше мислено възторга на майка си утра. Та. Стрейкър със спонтанната и неприязън към Бен. Не видяхте ли партньора му, мистър Барлули? Не. Той е наделувал биколка в Нью-Йорк. Така ли? Замислено промърмори мат. Чуде се, потайният мистер мистър Барло. Мистър Бърк, не смятате ли, че е време да ми кажете какво става тук? Мат тежко въздъхна. Навярно трябва да опитам. Онова, което ми каза току-що, е тревожно. Много тревожно. Толкова много неща съвпадат. Какво? Какво съвпада? Трябва да започна, каза той от срещата си с Майк Райерсън в кръчмата на Дел с нощи, с нощи. А вече ми се струва, че е било преди век. Пет. Когато разказът привърши, наближаваше 8, ма 22-мата бяха изпили по чаша кафе. Мисля, че това е всичко, каза Мат. А сега искаш ли да се представя за Наполеон? Или да ти опиша астралните си разговори с духа на Тулус Лотрек? Не става и смешен, каза тя. Има нещо наредно, но не е това, което мислиш. Трябва да знаеш, че не е. Знаех, но до нощи. Ако не е нечие отмъщение, както предполага Бен, може да го е сторил самият майк. В пристъп на безумие или нещо подобно. Предположението звучеше неубедително, но въпреки всичко тя продължи. Или пък наусетно си заспал и всичко е било само сън. Случвало ми се е да задремя и неусетно да се събудя след четвърт час. Мато Морено вдигна рамене. Как да свидетелствам за нещо, което нито един нормален човек не би приел за реалност? Чух каквото чух. Не съм спал. И нещо ме изплаши. Ужасно ме изплаши. Според старите книги, вампирът не може просто да влезе в нечий дом и да измуче кръвта на стопанина. Не, трябва да го поканят. Но с нощи Майк Райерсън покани Дани Глик. И аз лично поканих Майк. Мат, разказвал ли ти е Бен за новата си книга? Той прехвърли лулата си от ръка в ръка, но не я запали. Много малко. Само спомена, че е свързана с Марстановия дом. Каза ли ти, че като малък е имал много мъчително преживяване в Марстановия дом? Мат стреснато надигна глава. Вътре ли? Не. Обзаложил се, че ще влезе. Искал да го приемат в една момчешка компания и му измислили изпитание. Да влезе в Марстановия дом и да изнесе нещо отвътре. Наистина го сторил, но преди да излезе, решил да се изкачи до спалнята, където се е обесил Хаби Марстан. Когато отворил вратата, Видял хъби да виси под тавана. Трупът отворил очи. Бен избягал. Този спомен го мъчи вече 24 години. Сега се е върнал в лот, за да опише всичко и така да се освободи. Господи, прошепна мат. Той има, има теория за Марстановия дом. Изградил я отчасти върху собственото си преживяване, отчасти върху някои поразителни резултати от изследванията за Хъбърт Марстън. Склонността му към дяволопоклонничество. Сюзан трепна. Откъде знаете? Мат се усмихна с лека печал. В едно малко градче не всички клюки са за широка употреба. Има и тайни. Част от тайните клюки на Сейлъм Слот са свързани с Хъби Марстън. Днес ги споделят само десетина от старите кореняци. Начало с Мейбъл Уърц, естествено. Било е отдавна Сюзан. Но на времето слага печат върху някои събития. Знаеш ли, странно е. Дори и Мейбъл не би разговаряла за Хъбърт Марстън с никого извън кръга на посветените. Е, да, Разговарят за смъртта му, за убийството. Но цели 10 години той е живял горе с жена си и се е занимавал, Бог знае с какво. Запиташ ли за това, нарушаваш някакъв неписан закон, може би най-ясно изразеното табу в западната цивилизация. Шушука се дори, че Хъбърт Марстън отвличал дечица и правил кървави жертвоприношения за своите адски божества. Изненадан съм, че бе не успял да разкрие толкова много. В това отношение над Хъби, жена му и къщата се спуска завесата на едва ли не родово племенна тайна. Не го е открил тук, а ясно тогава. Подозирам, че теорията му отразява една доста стара измислица на парапсихолозите, че хората отделят зло също тъй, както отделят храчки, екскременти или изрязани ногти. Че злото не изчезва, а в нашия случай, че Марстановият дом може да се е превърнал в нещо като злокобна батерия, акумулатор на злото. Да, Сюзан го гледаше изумено употребяваше точно същите думи. Мат сухо се изкиска. Чели сме едни и същи книги. А ти какво мислиш, Сюзан? Има ли в твоята философия място за още нещо освен земята и небето? Не, каза тя спокойно и твърдо. Къщите са си къщи. Злото изчезва, след като бъде извършено. Намекваш, че вече съм на път към безумието, а неуравновесеният характер на Бен би ми помогнал да го повлека подир себе си. Не, разбира се, не ви смятам за ненормален. Но трябва да разбирате, мистер Бърк. Тихо. Той бе навел глава на една страна. Сюзан млъкна и се услуша. Нищо, освен може би прашене на суха дъска. Тя изгледа мат въпросително и той поклати глава. Докъде бяхме стигнали? По съвпадение сега е най-неподходящият момент за намеренията му да се пребори с демоните от детството си. Изградчето се носят най-нелепи слухове, откакто Стрейкър нае къщата и отвори магазина. Между другото, клюките засягат и Бен. Понякога заклинанията против духове се обръщат срещу онзи, който ги изрича. Мисля, че Бен трябва да напусне този град, а може би и вие се нуждаете от вакансия, мистер Бърк. Говорейки за заклинания, тя си припомни, че Бен я бе помолил да спомене на мат за католическия свещеник. Реши да премълчи. Сега отлично разбираше причината за молбата му, ала това би означавало да долее масло в огъня, който според нея и без това плъмтеше твърде заплашително. Ако Бен се сетеше да я пита, щеше да каже, че е забравила. Знам колко безумно трябва да звучи, каза Мат. Невероятно е даже за мен, въпреки че чух скърцането на рамката и смеха. А на сутринта видях капакът от прозореца да се търкаля край алеята. Но ако с това бих разсеял поне малко тревогите ти, трябва да кажа, че Бен реагира извънредно благоразумно. Предложи да сметнем станалото за теория, която можем да потвърдим или опровергаем и за начало. Той отново млъкна и се услуша. Този път мълчанието се проточи и когато Мат заговори, Сюзан изтръпна от твърдата увереност, звучаща в тихия му глас. Горе има някой. Тя се вслуша. Нищо. Въобразявате си. Познавам си къщата, тихо каза той. В гостната има някой. Ето, чуваш ли? И този път тя чу. Отчетлив покот на дъска, както понякога се случва в старите къщи без видима причина. Но за Сюзан в този звук сякаш се криеше и още нещо нещо неописуемо лукаво и коварно. Качвам се, каза Мат. Не, бе възкликнала, без да мисли. И веднага си каза, хубава работа, май и аз се превръщам в плашливо момиченце, свито край камината и убедено, че вън край стряхата вие тъла сами. С нощи се изплаших, не направих нищо и стана по-зле. Сега ще се кача горе. Мистър Бърк. Сега и двамата говореха едва чуто. В вените на Сюзан се нагнетяваше напрежение, мускулите й се вдървяваха. Може би горе наистина имаше някой. Крадец. Говори, каза той. След като тръгна, продължавай да говориш. За каквото и да е. И преди тя да възрази, мат се надигна от стола и закрачи към стълбата с поразително гъвкава стъпка. За миг се озърна назад, но Сюзан не успя да разчете чувствата в погледа му. Сетне мат изчезна нагоре по стъпалата. Зашеметена от внезапния обрат на нещата, тя имаше чувството, че всичко е нереално. Само преди две минути обсъждаха събитията разумно, под спокойната светлина на електрическите лампи. А сега се боеше. Въпрос. Ако затвориш някой психолог в една стая с човек, който се смята за Наполеон, и ги оставиш там цяла година, или 10, или 20, какво ще се получи? Двама психолози или и двамата ще излязат с ръка под средното копче на ризата. Отговор. Липсват данни. Тя отвори уста, поколеба се и каза. Двамата с Бен мислехме в неделя да отскочим по магистрала едно до Камдан. Нали го знаете, градчето, където са снимали филма Пейтън Плейс. Но сега, навярно, ще трябва да отложим. Там има чудесна малка църквичка. Откри, че съвсем не е трудно да бъбри, макар че ръцете й се бяха вплели една в друга до побеляване на пръстите. Съзнанието й беше ясно, все още не засегнато от нелепите приказки за кръвопийци, и възкръснали мъртвци. Вълните на мрачен ужас идваха от много по-древната мрежа на нерви и ганглии в основата на гръбначния стълб. 6. Изкачването по стълбите бе най-непосилното начинание в живота на Мат Бърк. Ни повече, ни по-малко. Нищо друго не можеше и да се сравнява с това преживяване. Освен може би една случка. На 8 годишна възраст се бе записал в отряда на скаутите. Група за най-малките. До къщата на ръководителката имаше километър и половина и на отиване беше приятно, даже чудесно, защото грееше меко следобедно слънце. Ала на връщане падаше здрач. Освободените сенки пропълзяваха през пътя на дълги криволици. А ако събирането се окажеше особено интересно и продължеше повече от обикновено, трябваше да се прибира в тъмното. Сам, сам. Да, това беше думата, най-ужасната дума в английски език. Думата убийство бледне е пред нея, а думата ад е просто жалък синоним. Край пътя имаше стара, полуразрушена методистка църква с неравна и буреня ливада отпред. Когато минаваше под нелепо втренчения взор на разбитите прозорци, стъпките му сякаш ставаха оглушителни и ако си подсвиркваше, мелодията замръзваше на устните му, обземаха го мисли какво ли е вътре, преобърнати скамейки, прогнили молитвеници, порутен алтар, където само мишките си устройват сборища, и започваше да се пита дали там няма и още нещо освен мишките. Незнайни безумци, ужасни чудовища. Може би надничаха към него с жълти змийски очи. И може би някоя вечер нямаше да се задоволят само с гледането. Може би някоя вечер пропуканата, провиснала врата, щеше да се отвори изведнъж и онова, което излезе от нея, щеше да отнеме разсъдъка му още от пръв поглед. А не можеше да го обясни на родителите си, те бяха чеда на светлината. Както не можеше да им обясни и това, че веднъж, когато беше едва на три години, резервното одеяло край креватчето му се превърна в кълбо от змии, втренчили насреща му плоските си, не мигащи очи. Нито едно дете не може да победи тези страхове, помисли той. Щом не можеш да разкажеш за страха, не можеш и да го победиш. А страховете, заключени в детското съзнание, са прекалено грамадни, за да излязат през устата рано или късно си намираш спътник, за да крачи до теб край всички изоставени църкви, които отминаваш от беззъбот от детство до изкофялата старост, докато стигнеш до днешната вечер. Днешната вечер, когато откриваш, че старите страхове изобщо не са изчезнали, само са били погребани в мънички детски ковчези с букетче от шипков цвят върху капака. Не включи лампите. Изкачваше се стъпало по стъпало, като прескочи шестото, което скърцаше. Стискаше разпятието с потна, лепкава длан. Достигна последното стъпало и безшумно се завъртя да огледа коридора. Вратата на гостната заеше леко открехната. Беше я затворил преди няколко часа. Отдолу долиташе монотонният говор на Сюзан. Внимателно, за да не скърцат дъските да под нозете му, мат се прокрадна към вратата и застана пред нея. Основата на всички човешки страхове, помисли той, притворена леко открехната врата. Пресегна се и я навътре. Майк Райерсън лежеше на кошетката. Лунните лъчи нахлуваха през прозорците и посребряваха стаята, превръщаха я в лагуна на сънищата. Мат тръсна глава, сякаш за да проясни мислите си. Имаше чувството, че се е върнал назад във времето, че е попаднал в предишната вечер. Сега щеше да слезе долу и да позвани на Бен, защото Бен още не е в болницата. Майко отвори очи. Само за миг те проблеснаха в лунната светлина, сребро, обрамчено в червено. Бяха безизразни, като избърсана черна дъска. В тях нямаше и следа от човешка мисъл или чувство. Очите са прозорци на душата, казва Уордсуарт. Може би, но за тия очи лежеше пуста, изоставена стая. Майк се надигна и седна. Чершафът се свлече от гърдите му и мат зърна грубите шевове върху разрезите от аутопсията, дело на болничния патолог или съдебния лекар. Може би лекарят си бе подсвиркван, въртейки иглата. Майк се усмихна. Резците и кучешките зъби бяха бели и остри. Самата усмивка напомняше по-скоро гърч на лицевите мускули. В очите нямаше и следа от нея. Те си оставаха все така мъртвешки, безизразни. Погледни ме! изрече майки ясно и отчетливо. Мат погледна. Да, очите бяха съвършено безизразни. Ала дълбоки и много дълбоки. Сякаш виждаше в тях собствения си образ като малка сребриста камея, даваше се в наслада и светът изглеждаше незначителен, страховете ставаха незначителни. Отстъпи назад и изкрещя. Не, не. После вдигна високо разпятието. Създанието в образа на Майк Райерсън и Съска сякаш бе плиснал в лицето му вряла вода. То протегна ръце, като да се закрие от удар. Мат прекрачи в стаята. Райерсън пък отстъпи назад. Махай се от тук, задавено изрече Мат. Отменям поканата. Райерсън нададе остър, протяжен писък, изпълнен с ненавист и болка. Олюлявайки се, направи четири неуверени крачки назад. Ръбът на отворения прозорец го подсече зад коленете, Райерсън залитна и загуби равновесие. Ще се погрижа да спиш като мъртъв, учителю. Изчадието рухна навън към мрака, заднешком днешком с отметнати над главата ръце като пловец, който скача от висок трамплин. Бледото тяло лъщеше като мрамор и с остър, бездънен контраст, по него лъкатушеха шевовете върху черните лай образни разрези. Ужасеният мат изкрещя безумно, втурна се към прозореца и надникна навън. Не видя нищо освен сребристата лунна нощ, а във въздуха между прозореца и светлините на долния етаж висеше облаче редки, танцуващи искрици. Може би прах. Те се завихриха, сляха се за миг в чудовищно подобие на човешка фигура и изчезнаха в пустотата. Обърна се да побегне и точно в този миг се олюля от болката на хлула в гърдите му. Вкопчи пръсти в ризата си и се превина две. Болката сякаш прииждаше по ръката му на плътни, пулсиращи вълни. Разпятието се люшна пред очите му. Излезе през вратата, кръстосал ръце пред гърдите си, без да изпуска варишката на разпятието. Продължаваше да вижда образа на Майк Райърсън, увиснал в мрака като блед плувец. Мистер Бърк, домашният ми лекар се казва Джеймс Коди, изрече той с вледенени устни. Има го на картончето до телефона. Мисля, че имам сърдечен удар. Имат се просна по очи в коридора. 7. Тя набра номера, изписан на картончето край името Джими Коди, докторче. Думите бяха грижливо оформени с познатите и още от гимназията четливи главни букви. Отсреща се обади женски глас и Сюзан запита: У дома ли си е докторът? спешен случай. Да, спокойно каза жената. Говорете. Доктор Коди слуша. Обажда се Сюзан Нортин. Намирам се в дома на мистер Бърк. Той получи сърдечен удар. Кой? Мат Бъркли? Да, в безсъзнание е. Какво трябва да? Повикайте бърза помощ, каза Коди. В Къмбърланд номерът е 841 4000. Стойте до него. Завийте го с одеяло, но не го местете. Разбирате ли? Да, пристигам след 20 минути. Бихте ли? Но телефонът изштрака и тя остана сама. Обади се на бърза помощ и пак останат сама с мисълта, че трябва да се изкачи горе при него. 8. Гледаше стълбата и сама се очудваше на тръпките, разтърсващи тялото й. Искаше и се всичко да бе станало другояче не заради удара на мат, а заради този болезнен, смазващ страх. Допреди малко не бе вярвала на нито една негова дума. Тогава смяташе, че представата на мат за предната вечер просто трябва да се разгледа в светлината на общоприетите факти. Нищо повече. А сега твърдината на недоверието бе изчезнала изпод краката й и тя имаше чувството, че пада. Бе чула гласа на мат, след него бе чула и ужасяващото глухо проклятие. Ще се погрижа да спиш като мъртъв. Учителю, гласът, изрекал тия думи, бе загубил всичко човешко и звучеше също тъй чуждо, както би прозвучал кучешки лай. Преодолявайки с усилие всяко стъпало, тя се заискачва по стълбата. Дори и лампите в коридора не я ободриха. Мат лежеше там, където го бе оставила, с извита на страни глава, тъй, че дясната буза се притискаше към грубата тъкан на пътеката. Дишеше тежко, с мъчителни стонове. Сюзан се наведе, разкопча горните две копчета на ризата му и дишането, като че стана малко по-леко. После тя влезе в гостната да потърси одеяло. Стаята беше прохладна. Прозорецът заеше отворен. На леглото бе останал само голият дюшек, но в горния рафт на гардероба имаше сгънати одеяла. Докато се връщаше към коридора, лунните лъчи проблеснаха върху нещо на пода край прозореца и тя се наведе да вдигне предмета. Позна го веднага. Пръстен с емблемата на Къмбърландската обединена гимназия. От вътрешната страна бяха гравирани инициалите М. К. Р. Майкъл Кури Райерсън. За миг, застанала сред мрака, тя повярва. Повярва на всичко. В гърлото й се надигна писък и тя го сподави, преди да е излетял. Ала пръстенът се търкулна от бланта и остана да лежи на пода под прозореца, просветвайки в лунното сияние, прорязващо есенната тама. Десета глава. Лот. Едно. Градчето познава мрака. То познава мрака, който се спуска над земите, когато неуморното въртеливо движение ги закрива от Слънцето, познава и мрака на човешката душа. Градчето е сбор от три части, които в обединението си създават нещо ново и по-голямо. Градът е сплав от хората, които живеят тук, сградите, които са издигнали, за да живеят или да вършат делата си в тях, и земята, върху която лежи. Хората са потомци на англичани, шотландци и французи. Разбира се, има и други лек примъс като щипка пипер в пълна солница, ала те не са много. Животът тук никога не е напомнил кипящ казан, ако изобщо е къкрил. То винаги е било на слаб огън. Почти всички здания са изградени от доброто старо дърво. Множество стари къщи днес представляват празни кутии, а повечето обществени сгради всъщност са само фалшиви фасади. Макар, че никой не би могъл да каже защо. Хората знаят, че за тия калкани няма нищо, както знаят и това, че Лорета Старчар носи парука. Земята тук е гранитна, покрита с крехък тъпичък слой почва. Земеделието е неблагодарен, изнорителен, отчаиващ, безумен труд. Браната измъква едри късове гранитна скала и зъбците се трушат върху тях. През май, щом почвата поисъхне, та да не затъваш в нея, изкарваш камионетката и преди бракуването ти и момчетата я товарите десетина пъти с камъни, за да ги изхвърлите на буренясалата грамада, която се трупа още от 1955 година, когато за пръв път си дръзнал да хванеш бика за рогата. И след като си ги събирал толкова дълго, че никакво миене не изкарва калта изпод ногтите ти, а пръстите ти са станали подути и безчувствени, осеяни с неестествено широки пори. Накрая закачаш браната за трактора и, още преди да изкараш втория ред, струшаваш един забец върху камък, който си пропуснал. И ти се захващаш да го сменеш, като караш най-голямото момче да вдигне браната, та да, да се пресегнеш по-удобно, а ето, че вече и първият пролетен комар бръмчи кръвожадно на ухото ти сонзи онзи вбесяващ тъничък писък, от който вечно ти хрумва, че навярно тък му такъв звук чуват смахнатите, преди да изпотрепят всичките си дечурлига. Или да натиснат педала до дубка и да затворят очи насред магистралата. Или да захапят дулото на чифтето и да натиснат спусъка с палеца на крака си. А сетне браната се изплъзва от потните пръсти на момчето, един от зъбците удира ръката ти и докато се оглеждаш в един застинал, отчаян миг между два удара на сърцето, докато ти се струва, че можеш просто да зарежеш всичко и да се пропиеш или да отидеш в банката, където си ипотекирал нивите и да обявиш банкрут, в този миг на ненавист към земята и безплътните окови на гравитацията, които те удържат на нея, ти разбираш, че въпреки всичко я обичаш. Усещаш, че тя познава мрака и винаги го е познавала. Земята те е обсебила. Оковала те е сяки вериги. А заедно с тебе и къщата и жената, в която си се влюбил още от първия гимназиален клас. Само, че тогава тя е била момиче, а ти и помен си нямал от момичета, знаел си само, че трябва да си имаш момиче и да не го изпускаш. А то да драска името ти по кориците на тетрадките и най-напред ти си я е сломил, сетне тя е сломила тебе а накрая вече не ви е интересувало кой кого. И хлапетата също са те обсебили хлапетата. Заченати на скърцащото двойно легло спукната табла. Двамата с нея сте заченали хлапетата в късни вечери. 6 или 7 или 10. Банката те държи здраво, държите и магазинът на Сирс в Люистън, и търговецът на Коли, и Джон Диър от Брунсуик. Но най-здраво те държи градчето, защото го познаваш както познаваш градта на жена си. Знаеш кой ще се мутае по пладне около магазина на Кросън, знаеш кой си има неприятности с жената, още преди той самият да го знае, както, например, Реджи, Сойер още не е разбрал, че онова хлапе от телефонната компания, честичко се пооблажва с Бони Сойер. Знаеш на къде водят всички пътища и къде ще е най-удобно тримата с Ханк и Ноли Гарданър да паркирате колите в петък вечер за по две-три бири или шише бърбан. Познаваше терена и знаеш точно как да минеш през блатата през април, без да си намокриш бутушите. Всичко познаваш и всичко те познава, знае как те боли четалът вечер след брануването, знае, че първият доктор е сбъркал и оная бучица на гърба ти е била най-обикновена киста, тъй, че няма нищо страшно, знае как се чудиш и маеш над камарата сметки, идващи през последната седмица на месеца. Земята не се хваща на твоите лъжи, дори на уния, в които сам вярваш. Как ще откараш жената и децата до Дисниленд до година или по-до година? Как ще спестиш пари за нов цветен телевизор, ако на есен сам си нацепиш дървата, как всичко, ама всичко ще се оправи. Животът ти в градчето е ежедневно интимно общуване. Толкова всеодайно, че в сравнение с него онова, което вършиш вечер с жена си, скърцащото легло, изглежда като безобидно ръкостискане. Животът в градчето е прозаичен, чувствен и опияняващ. А помръкнало градчето е твое и ти си негов и заедно заспивате мъртвешки сън, както навярно спят камъните в северната ти нива. Всъщност тук няма друг живот, освен бавната смърт на дните. Тъй, че когато над градчето приижда зло, идването му изглежда едва ли непредопределено, упойващо и приятно. Сякаш градчето е знаело точно кога и под каква форма ще дойде злото. Градчето си има тайни и ги опазва добре. Не всички са известни на хората. Местните жители знаят, че някога жената на стария Алби Крейн е избягала с търговски пътник от Нью-Йорк. Или си мислят, че знаят. Но истината е, че след като търговският пътник я заряза, Алби и пръсна черепа. Върза на краката и тежък камък и яцамбурна е в стария кладенец, а 20 години по-късно Алби кротко умря в леглото си от сърдечен удар, както по. Късно в нашия разказ ще умре и синът му Джо. И може би един ден някой хлапе ще се натъкне на стария кладенец под непроходимите капинови гасталаци, ще дръпне избелелите загладени от времето дъски и ще зърне прогнилия скелет вперил нагоре невиждащ поглед между високите каменни стени и отпред върху ребрата му все още ще виси зеленясъл, обрасъл смъх гердан, подарък от любвеобвилния търговски пътник. Хората знаят, че Хъби Марстън е убил жена си, но не знаят какво я е принуди да прави преди това, не знаят какво е станало между тях в онази слънчева кухня, миг преди да я простреля в главата докато мирисът на цъфнали орлови ногти висеше из въздуха, като задавещо сладникавата воня на отворене карисаж. Не знаят, че тя го умоляваше да стреля. Някои от най-възрастните жени в града, Мейбъл Уъртс, Глинис Мейбъри, Одри Хърси, помнят, че Лари Маклаут намери в камината на горния етаж листове въглена хартия, но нито една от тях не знае че тия листове са били резултат от 12-годишната кореспонденция между Хъбърт Марстън и някакъв австрийски благородник с удивително древно потекло на име Брайхен, че връзката помежду име е започнала с посредничеството на един извънредно странен бостънски антиквар, сполетян през 1933 г. от твърде мъчителна смърт, че Хъби е изгорил писмата лист по лист, гледайки как пламъците зачернят и изпепеляват плътната кремава хартия и изличават изящния, бисерен почерк. Не знаят, че при това се усмихвал, както се усмихва Лари Крокет Колчем отвори сейфа си в портландската банка и зърне баснословно ценните документи за собственост върху няколко терена. Хората знаят, че корета Саймънс, вдовицата на стария Саймънс с Кукливеца, умира бавно и мъчително от рак на червата, но не знаят, че зад изкорубените тапети в дневната са натъпкани над 30 000 долара в брой, получени от застраховката на мъжей, които тя не е внесла в банката, а сега, изпаднала в крайна нужда, изобщо не си спомня за тях. Хората знаят, че през далечния е опушен септември на 1951 година пожарът унищожи половината град, но не знаят, че огънят бе подпален умишлено и че момчето, което стори това, Завърши гимназията с златен медал през 1953 и замина да печели по 100 000 долара годишно на Уолл Стрит, а дори и да знаеха, не биха разбрали нито импулса, който го тласка към тази постъпка, нито огризенията, които го тързаха цели 20 години, докато накрая мозъчен инсулт го събори в гроба. Преди да бе навършил 46, хората не знаят, че понякога отец Джон Гругинс се събужда посред нощ и под плешивия му череп още са живи ужасните сънища. Сънища, в които застава сред класната стая за вечерния час по вероучения гол и хлъзгав, а малките госпожички до една са готови и го чакат. Че през целия петъчен ден Флойд Тибиц се шляеше насам-натам болнав и замаян усещаше ненавистните слънчеви лъчи върху странно бледата си кожа, мъгляво си спомняше за посещението при Ан Нортън, изобщо не помняше боя с Бен Мирс, ала помняше с каква прохладна благодарност посрещна залеза. Благодарност и нетърпеливо очакване за нещо велико и прекрасно. Че в дъното на гардероба си Хал Грифън е скрил шест неприлични книжлета и при всеки удобен случай онанира над тях, че Джордж Мидлър има пълен куфар с копринени гащички, сутиени и чорапи, че понякога дръпва завесите в апартамента си над универмага. Заключва вратата с ключа и резето, после застава пред голямото огледало в спалнята, докато дишането му стане трескаво и прекъслечно, а след това пада на колене и унанира, че Карл Форман искаше да изпищи, ала гласът му секна, когато тялото на Майк Райерсън затрепера върху металната маса в мазето под погребалното бюро, и писъкът застина в гърлото му беззвучен и невидим като стъкло, докато майко тваряше очи и се надигаше, или че 10-месечният Ранди Макдугал дори не опита да се защити, когато Дани Глик се провря през прозорчето на спалнята му, измъкна бебето от люлката и впи заби в шията, където все още личаха синини от ударите на майка му. Това са тайните на градчето и по-късно някои ще станат известни, други завинаги ще потънат в небитието. Градчето ги крие с безизразно лице като опитен играч. Не го интересуват ни Божиите, ни човешките, ни сатанинските дела. То познава мрака. И мракът му стига. Две. Още щом се събуди, Санди Макдугал разбра, че нещо не е наред, но не можеше да си изясни какво точно. Леглото до нея беше празно. Днес Рой имаше почивен ден и бе заминал на риболов с приятели. Щеше да се върне около пладне. Не миришеше на загоряло, не я болеше никъде. Тогава какво не беше наред? Слънцето. Слънцето не беше наред. Лъчите му бяха пропълзели високо по тапетите и в тях танцуваха сенки от клоните на клена зад прозореца. Но Ранди винаги я събуждаше много преди сянката на клена да стигне толкова високо. Изненаданият и поглед се стрелна към будилника на нощното шкафче. Беше 9:10. и 10. В гърлото й се надигнаха тръпки. Ранди подвикна тя и се втурна с развян пенюар по тясното коридорче на фургона. Ранди и миличък, Детската стая бе смътно осветена от единственото малко прозорче над люлката. Отворено, но тя го бе затворила, преди да си легне. Винаги го затваряше. Люлката беше празна. Ранди, прошепна тя. И го видя. Мъничкото телце, облечено в избелели от пранери тънки, беше захвърлено въгъла като никому не нужна вещ. Едното кръче стърчеше нелепо нагоре, като обърнат въпросителен знак. Ранди, с лице. Прорязано от дълбоките бръчки на потресението. Тя рухна на колене до телцето. Повдигна го в преградките си. Беше истинало. Ранди, бепчо миличък, събуди се, Ранди. Ранди, събуди се. Синините бяха изчезнали. До една, само за няколко часа бяха избледнели, оставяйки тълцето и личицето безукорно чисти. Кожата беше румена. За пръв път от раждането му на сам, тя повярва, че е красив и изпищя от вида на тая красота ужасен, безпомощен писък. Ранди, събуди е. Ранди, Ранди, Ранди. С бебето в ръце, тя се изправи и хукна назад по коридора, без да усеща, че панюарът се е изхлузил от едното и рамо. Високото детско столче още си стоеше в кухнята и по табличната му бяха полепнали следи от сношната вечеря на бебето. Тя намести Ранди на седалката, обляна от слънчев лъч. Детската главичка клюмна пред гърдите и тълцето бавно, неумолимо се изхлузи на страни, докато заседна въгъла между табличната и страничната облегалка. Ранди! Повтори тя усмихнато. Очите й бяха изфръкнали от орбитите, като нащърбени топчета от синьо стъкло. Потупа го по бузите. Хайде, събуди се, Ранди! Закуска! Кой иска да папка? Моля ти се! О, Исусе, моля ти се! Тя отчаяно се завъртя на страни, отвори едно от шкафчетата над печката и затършува вътре, разсипвайки пакет ориз, котия консервирани зеленчуци, бутилка олио. Бутилката се струши и пръсна гъста течност по печката и пода. Най-сетне Санди откри бурканче, течен шоколад и грабна от сушилната зачини и пластмасова лъжичка. Виж, Ранди, нали го обичаш? Събуди се и виж хубавото шоколадче. Кокътче, Ранди. Кокътче, кокътче. Ярост и ужас я заляха изведнъж. Събуди се, изкръщя тя срещу бебето, изпръсквайки със слюнка прозрачната кожа по челцето и бузите. Събуди се, събуди се за Бога проклето лайно. Събуди се, развинти капачката на бурканчето и загреба с лъжичката от шоколада. Ръката й вече знаеше истината и трепереше толкова силно, че разсипа почти всичко. Тя пъхна остатъка между мъничките отпуснати устни и при това още няколко гъсти капки се стекоха върху табличната с ужасяващо плюкане. Лъжичката изтрака по зъбките на бебето. Ранди. Умолително изрече тя. Не се шегува и с мамичка. Тя посегна с другата ръка, отвори устата му с пръст и изсипа вътре колкото бе останало от шоколада. Така, каза Санди Макдугил, по устните й плъзна усмивка. Неописуема усмивка на крехка, вече прекършена надежда. Тя седна на кухненския стол и се отпусна бавно, мускул по мускул. Сега всичко щеше да се оправи. Сега Ранди щеше да разбере, че тя все още го обича и щеше да прекрати жестоката измама. Вкусно ли е? Прошепна тя. Вкусно кокътче, Ранди. Ще се усмихнеш ли на мамичка? Хайде, на мама доброто момче, усмихни се. Тя посегна и с треперещи пръсти повдигна нагоре ъгълчетата на устните му. Шоколадът се изсипа на табличката. Плек. Санди нададе писък. Три. В събота сутринта Тони Глик се събуди, когато жена му Марджери падна в хола на долния етаж. Марджи, подвикна той, докато се надигаше и стъпваше на пода. Мардж, след дълго, дълго мълчание тя отговори. Добре съм, Тони. Той седеше на леглото с клюмнала глава и тъпо се взираше в краката си. Беше само по долнище на пижамата и шнурът провисваше от пояса му между раираните крачули. Рошевата му коса стърчеше на всички страни. Беше гъста и черна, както косата на двамата му синове. Хората го смятаха за еврейн, но той често си мислеше, че косата би трябвало да издава италианския му происход. Фамилията на дядо му беше гликучи. Когато някой му подхвърлил, че в Америка е по-лесно да се оправиш, ако имаш кратко и звучно американско име, дядото официално се прекръстил на глик, без да подозира, че с това само заменя реалната си принадлежност към едно малцинство с предполагаемо включване в друго. Тони глик имаше мургаво, набито и мускулесто тяло. Върху лицето му бе застинало смаяното изражение на човек пребит на излизане от кръчма. Беше си взел болнични и през цялата отминала седмица спа почти непрекъснато. В съня всичко изчезваше. Не го спохождаха сънища. Лягаше си в 7 вечерта и на следващата сутрин се събуждаше чак в 10, а след обед подремваше от 2 до 3. От сцената на гробището до днешното слънчево съботно утро бе минала почти цяла седмица. Ала това време му се струваше замъглено и съвършено нереално. Съседите упорито продължаваха да им носят храна тенджери, домашни консерви, кейкове, баници. Марджи казваше, че се чуди какво ще правят с всичко това. Не бяха гладни. В сряда вечерта той се опита да я погали в леглото и двамата се разплакаха. Марджи не изглеждаше никак добре. Имаше си един личен метод за борба с трудностите чистенето и се бе захванала да чисти с маниякално усърдие, прогонващо всяка друга мисъл. По цял ден из къщата отекваше тракането на пълни кофи и бръмченето на прахосмокачката. Из въздуха непрестанно се носеше острият мирис на амоняк или зол. Грижливо бе опаковала в кашони всички детски дрешки и играчки, за да ги прати на армията на спасението и благотворителния магазин. Когато в четвъртък сутринта излезе от спалнята, той зърна всички тия кутии, подредени край входната врата, с четливо надписани етикетчета върху капаците. През целия си живот не бе виждал нищо по-страшно от безмълвните кашони. После тя измъкна всички килими в задния двор. Закачи ги по въжетата за пране и свирепо заудря стопалката. И дори замъгленото съзнание на Тони неволно забеляза колко е побледняла от вторник или сряда насам. Даже устните й като че бяха загубили естествения си цвят. Под очите й бяха плъзнали кафяви сенки. Всички тия мисли прелетяха за миг през главата му, и той се канеше пак да се просне на леглото, когато Марджи отново падна и този път не отговори на повикването. Той стана, дотътри се до хола и я видя. Лежеше на пода, едва дишеше и се взираше с невиждащи очи към тавана. Явно се бе наканила да преподрежда мебелите и всичко беше разместено, придавайки на стаята странен, съвсем непознат и объркан вид. Нещо не беше наред с нея още отпреди, но през нощта се бе засилило, и тя изглеждаше толкова зле, че видът и проряза замайването му като нож. Все още бе по пенюар, разгърнат сега до средата на бедрото. Краката й бяха бели като мрамор. Нямаше и следа от загара на лятната почивка. Ръцете й помръдваха безсилно като призраци. Дишаше с отворена уста, като че не й достигаше въздух. Тони забеляза колко странно изпъкват зъбите й, но не си направи труда да се замисли. Навярно беше от осветлението. Марджи, скъпа, тя се опита да отговори, не успя и този път го проряза истински страх. Тони се изправи и реши да телефонира на доктора. Вече посягаше към телефона, когато тя изрече. Не, не. Повтаряше думата след всяко задъхано вдишване. Съсетни сили бе успяла да седне и мъчителната борба за дъх огласише слънчевото безмълвие на къщата. Дръпни ме, помогни ми, слънцето пари. Той се върна до нея и я повдигна, изненадан от лекотата на крехкото тяло сякаш тежеше не повече от наръч съчки. Дивана, положи я е на дивана, като подпря гърба и на подлакътника. Сега вече не я докосваха на влизащите през прозореца слънчеви лъчи и дишането и се поуспокои. За момент тя затвори очи и той отново се изненада от контраста между устните и гладката белота на зъбите. Внезапно изпита желание да я целуне. «Нека да повикам доктор», каза той. «Не, по-добре ми е». Слънцето ме изгаряше. От него губех сили. Сега е по-добре. Бузите й бяха взели леко да поруменяват. Сигурна ли си? Да. Добре съм. Преуморяваш се, скъпа. Да, безучастно потвърди тя. Очите й гледаха равнодушно. Той зарови пръсти в косата и подръпна леко кадриците. Трябва да си изтръгнем от това състояние, Марджи. Трябва. Изглеждаш. Замълча, за да не я засегне. Изглеждам ужасно, каза тя. Знам. С нощи, преди да си легна, минах през банята, надзърнах в огледалото и едва се познах. За момент ми се стори. Тя леко се усмихна. Стори ми се, че през мен прозира ваната. Сякаш бях станала безплътна и... О, толкова бледа! Искам доктор Лирдън да те прегледа. Но тя сякаш не чуваше. През последните три-четири нощи сънувам прекрасен сън, Тони. Толкова е реален. В съня Дани идва при мен. Казва ми, мамо, мамо, колко се радвам, че се прибрах. А после казва, казва. Какво казва? меко я подкани Тони. Казва, че отново е моето бебе, че пак ще държа в скута си моето малко детенце. Започвам да го кърмя и... После усещам наслада, примесена с лека болка, съвсем както беше преди да го отбия, но вече му никнеха зъбки и понякога хапеше. О, сигурно звучи ужасно, като в разните психиатрични истории. Не каза той. Не, коленичи до нея, а тя го прегърна през врата и безсилно зарида. Ръцете й бяха студени. Не викай доктора, Тони, моля те, днес ще почивам. Добре каза той, и кой знае защо се разтревожи от съгласието си. Сънят е тъй прекрасен, Тони, изрече тя, притиснала лице до гърлото му. Имаше някаква поразителна чувствителност в движението на устните й, в прикритата твърдост на зъбите под тях. Той усети, че получава ерекция. Как искам да го сънувам и тази нощ? Може би, каза той, и я погали по косата. Може би ще го сънуваш. Четири. Боже мой, колко добре изглеждаш, каза Бен. Сред плътната белота и енемичните зелени шарки на болничния свят Сюзан Нортън наистина изглеждаше чудесно. Беше облечена в жълта блуза на черни, вертикални раета и светло синя къса джинсова пола. И ти май не си зле, каза тя, прекосявайки стаята. Той я е целуна жадно, ръката му плъзна по топлата извивка на бедрото и все по-нагоре. Хей, възкликна тя, прекъсвайки целувката. За такива работи гонят от болницата. Не могат да ме изгонят. Да, но ме не могат. Спогледаха се. Обичам те, Бен. И аз те обичам. Ако можех сега да се гушна при теб. Чакай само да дръпна завивката. Ами ако ни видят сестрите, ще им кажем, че ми слагаш подлогата. Тя усмихнато поклати глава и придърпа стола. Много неща се случиха в градчето, Бен. Веселието му мигом си изпари. Какво, например? Тя се поколеба. Просто не знам какво да ти кажа, даже не съм наясно какво да мисля. Съвсем съм се объркала. Изплюй камъчето и остави аз да преценя. Какво е състоянието ти, Бен? Подобрява се. Нищо сериозно. Докторът на мат. Едно момче на име Коди. Не. Говоря за душевното ти състояние. Доколко вярваш в тия истории за граф Дракула? О, това значи. Разказа ли ти мат? Мат е тук, в болницата. В интензивното отделение на горния етаж. Какво? Бен се надигна на лакти. Какво му се е случило? Сърдечен удар. Сърдечен удар. Доктор Куди казва, че състоянието му се стабилизира. Водят го между тежките случаи, но това е задължително през първите 48 часа. По време на пристъпа бях при него. Разкажи ми всичко, което си спомняш, Сюзан. Веселието бе изчезнало от лицето му. Сега чертите му изглеждаха изящно обтегнати, дителни и съсредоточени. Сред необятната белота на болничната стая Чершафите и памучната пижама. Той отново и се стори обтегнат до крайност, може би вече до скъсване. Ти не отговори на въпроса ми, Бен. Как възприемам разказа на Матли? Да. Позволи ми вместо отговор да изложа хода на твоите мисли. Смяташ, че от Марстановия дом ми е бръмнала някаква муха в главата, а сетне съм взел да се плаша от сянката си, както се казва. Добре ли преценявам? Да, навярно, но никога не съм мислила за това толкова. С толкова груби изрази. Знам, Сюзан. Нека да продължим с хода на мислите ти, ако правилно съм те разбрал. Може би ще имам полза от този разбор. По лицето ти усещам, че някакъв тежък удар те е заставил да отстъпиш. Така ли е? Да, но не вярвам, това не може. Чакай малко. Кажеш ли не може? Всичко блокира. Точно тук закъсах и аз. Тия две абсолютни проклети, властни думички. Не може. Сюзан, аз не вярвах на мат, защото такова нещо не може да е вярно но както и да оглеждах цялата история, не намирах слабо място в нея. Най-логично е да предположим, че от известно време мат не е с всичкия си, нали? Да, приличаш ли ти на луд? Не, не, но. Престани, той надигна ръка. Пак си казваш на ум, не може, нали? Майче си прав, каза тя. И аз нямах чувството, че е луд или неуравновесен. Знам, че параноичните фантазии или маниите за преследване не изникват из невиделица. Те се развиват постепенно. Нуждаят се от грижливо напояване, окопаване и торене. Чувала ли си в градчето да се говори, че на мат му хлопа дъската? Чувала ли си мат да споменава, че някой се кани да му тегли ножа? Замесвал ли се е някога с несериозни обществени движения? Например, синовете на американските патриоти или уния, дето твърдят, че флуоризацията на питейната вода предизвиква мозъчни тумори. Проявявал ли е някога прекомерен интерес към спиритични сеанси или книги за прераждането? Чувала ли си да е бил арестуван? Не, каза тя. На всички въпроси отговорът е не. Но, Бен, мъчно ми е да говорят така за мат, мъчно ми е дори да си го мисля, но някои хора полудяват съвсем тихичко. Полудяват отвътре. Не ми се вярва, спокойно каза той. Винаги има признаци. Понякога околните не ги разпознават предварително, но след това си спомнят за тях. Ако си съдебен заседател, били повярвала на Мат като свидетел в дело за автомобилна катастрофа. Да, били му повярвала, ако каже, че е видял как крадец убива Майк Райерсън. Да, навярно бих му повярвала. Но не и това. Бен, то просто не може. Ето, пак го каза. Той видя, че Сюзан е готова да възрази и вдигна ръка пред устата й. Не споря по случая, Сюзан. Просто ти излагам хода на мислите си. Ясно. Ясно. Продължавай. Второто ми предположение беше, че всичко е организирано от някого, че някой изпитва кръвна омраза към него. Да, и аз имах подобна идея. Мат казва, че няма врагове. Вярвам му, всеки си има врагове, но в различна степен. Не забравяй, най-важното в цялата тази каша е замесен мъртвец. Ако някой е искал да натопи мат, значи за целта е трябвало да убие Майк Райерсън. Защо? Защото без труп всички тия фокуси губят смисъла си. И все пак, според разказа на Мат, срещата му с Майк е била съвършено случайна. Никой не го е карал да ходи при Дел в четвъртък вечерта. Нито анонимно обаждане, нито бележка, нито каквото и да било. Срещата е била случайна. И това ни стига, за да изключим предположението за нечия намеса. Какво разумно обяснение ни остава? Че Мат е сънувал скърцането на прозореца, смеха и мляскането. Че Майк е умрял от естествена, но неизяснена смърт. Не вярваш и на това, нали? Не вярвам, че е сънувал скърцането. Прозорецът беше отворен. А външният капак се търкаляше долу на тревата. Видях го Паркинс Джилеспи също го видя. Забелязах и още нещо. В къщата на мат капаците се залостват отвън. Отвътре можеш да ги отвориш само с отверка или шпакла. А и това не би било лесно. Би оставило следи. Не забелязах никакви следи. Има и още нещо. Почвата под прозореца е сравнително мека. Ако искаш да свалиш капака от втория етаж, трябва да се качиш на стълба и тя би оставила отпечатъци. Нямаше отпечатъци. Това ме смущава най-много. Свален е капакът от прозореца на втория етаж, а долу няма отпечатъци от стълба. Двамата се спогледаха тревожно. Бен продължи. Цяла сутрин обмислям всичко това. Колкото повече мислех, толкова по-убедителна ми се струваше историята на МАТ. Затова реших да рискувам. За момент се освободих от упоритото. Не може. А сега ми кажи какво се е случило с нощи при Мат. Ако новите факти докажат, че съм изкукал, няма да има по-щастлив човек от мен. Едва ли ще го докажат, неохотно изрече тя. Става още по-зле. Мат тък му беше привършил разказа си за майка Райърсън. Изведнъж му се стори, че горе има някой. Страхуваше се, но се качи. Тя кръстоса ръце в скута си и ги стисна здраво, сякаш се боеше, че могат да отлетят. Отначало не се случи нищо. После Мат извика, че отменя е някаква покана. След това. О, всъщност не знам как да го. Продължавай. Не се колебай. Мисля, че някой, някой друг и съска. Чу се трополене, като че нещо падна. Тя го изгледа мрачно. И после чух че и глас да изрича. Ще се погрижа да спиш като мъртъв, учителю. Точно това дума по дума. А по-късно, когато влязох да потърся одеяло за мат, намерих това. Тя извади пръстена от джобчето на блузата си и го пусна в дланта му. Бен го повъртя между пръстите, после се извърна към прозореца, за да различи инициалите. М. К. Р. -ра. Майк Райърсън ли означава? Майк Кури Райърсън. Изтървах го. После се заставих отново да го вдигна. Мислех, че може да бъде интересен за тебе или за мат. Задръж го. Не искам да ми го връщаш. И как се чувстваш сега? Зле. Много зле. Тя предизвикателно вирна глава. Но това категорично противоречи на разума, Бен. По-скоро бих повярвала, че Мат е успял някак да убие Майк Райерсън и по неизвестни за нас причини е измислил тая шантава вампирска история. Изхитрил се е да смъкне капака, преправил си е гласа в гостната, докато го чаках долу, подхвърлил е пръстена. И за да изглежда по-убедително, сам си е причинил сърдечен удар, сухо добави Бен. Не съм се отказал от надеждите за логично обяснение, Сюзан. Надявам се да го открия. Готов съм да се моля за това. Филмовите чудовища са забавни но никак не е весело да мислиш, че наистина те дебнат в мрака. Готов съм дори да приема предположението, че мат е смъкнал капака, не би било чак толкова сложно да го стори с въжена примка от покрива. Да караме по-нататък. Мат е образован човек. Предполагам, че съществуват отрови, които биха предизвикали у майко писаните симптоми. И може би някои от тях са трудни за откриване. Естествено, идеята за отравяне не е твърде правдоподобна, защото Майк не е хапвал почти нищо. Така твърди Мат, вметна тя. Не би си позволил да лъже. Зная, че изследването на стомашното съдържание е важна част от аутопсията, а от инжекция биха останали следи. Но нека в името на идеята предположим, че е възможно. Човек като Мат сигурно би намерил лекарство, с което да имитира сърдечен удар. Но къде е мотивът? Тя безпомощно поклати глава. И дори да допуснем, че има някакъв незнаен мотив, защо ще му трябва да заплита подобна византийска интрига или пък да измисля толкова смахната история? Навярно някой криминален автор от ранга на Елари Куин би намерил начин да обясни всичко, но животът не е като в романите на Елари Куин. Но другото, другото е лудост. Бен, да, като Хирошима. Престани, разяри се тя изведнъж. Престани да се правиш на шантав интелигент. Не ти отива. Говорим за бабини деветини, кошмарни сънища, психози. Наречи го както щеш. Дрън, дрън, прекъсна я той. Мисли логично. Светът се разпада под краката ни, а ти се и натиш за някакъв си вампир. Сейлам Слот е моят град, упорито отсече тя. Ако в него става нещо, то е реално, а не празна философия. Безкрайно съм съгласен. Отвърна той и разсеяно плъзна пръсти по превръзката на челото си. А бившият ти поклонник има страхотен десен удар. Съжалявам, не познавах Флойд от към тази страна. Още се чудя. Къде е той? в Общинския изтрезвител. Паркинс Джилес пи казал на мама, че би трябвало да го прати в районното. При шерифа Маккаслин искам да кажа. Обаче искал първо да чуе дали ще предявиш обвинение. Имаш ли мнение по въпроса? Няма мнение. Безразлично отвърна Сюзан. Флойд е вън от живота ми. Няма да предявя обвинение. Сюзан очудено вдигна вежди. Но искам да поговоря с него. За нас двамата ли? Искам да знам защо дойде при мен с широкопола шапка. Тъмни очила, шлифер, Фабрични гумени ръкавици. Какво? Е, знаеш, обясни той, като я гледаше внимателно. Слънцето още не беше залязло. Напичаше. И мисля, че това не му се нравеше. Пет. Когато Ноли се върна с закуската от кафе Екселент, Флойд бе спал дълбоко. Ноли реши, че ще е тъпо да го буди само заради кулинарните постижения на Полин Дикенс. Две пържени яйца с 5-6 резенчета мазен бекон. Затова се настани в канцеларията излапа всичко и накрая изпи кафето. Добро кафе правеше Полин. Поне това не можеше да й се отрече, но когато донесе обяда и Флойд още спеше в същата поза, Ноли се постресна, остави под носа на пода и отиде да почука с лъжицата по решетките. Хей, Флойд, събуди се, носят и обяда. Флойд не се събуди и Ноли извади от джоба си ключовете за килиите. Но тък му преди да посегне към ключалката, спря и се замисли. Миналата седмица в поредната серия на Барутен Дим един юначага се правеше на болен, докато тъмничарят влезе в килията. Ноли не смяташе Флойд Тибиц за кой знае какъв юначага, но пък трябваше да признае, че добре бе подредил онзи Бен Мирс. Стоеше нерешително, с лъжицата в едната ръка и ключовете в другата. Едър млад мъж, чието летни ризи вечно бяха мокри от пот под мишниците. Опитен играч на боулинг със среден резултат 151 точки. Редовен посетител на кръчмите в почивните дни. В портфела му. Точно зад църковното календарче беше скътен списък на баровете и мотелите в Портланд, където най-лесно се намира нещо за чукане. По характер беше дружелюбен и прям, бавно се образяваше и бавно се ядосваше. Всички тия съществени качества не пораждаха склонност към размишления. Няколко минути той продължи да се чуди какво да прави, като през цялото време дрънкаше с лъжицата по решетките, викаше Флойд, и се надяваше затворникът да изхърка или да подаде някакви признаци на живот. Тък му беше решил да потърси указание от Паркинс по радиотелефона, когато самият Паркинс се обади от вратата на канцеларията. Дявол да те вземе, Ноли, какви ги вършиш? Прасетата ли каниш за обяд? Ноли се изчерви. Флойд не ще да мърда, Парк. Боя се, че може да е болен, нали разбираш? Да не мислиш, че ще го излекуваш, като блъскаш по решетките с тая проклета лъжица. Паркинс мина край него и отключи килията. Флойд. Той хвана спящия за рамото и го разтърси. Добре ли? Флойд се търкулна от сгаваемия нар и рухна на пода. Мамка му промърмори Ноли. Пукнала е, нали? Но Паркинс сякаш не го чу. Гледаше втренчено към неестествено спокойното лице на Флойд. Ноли бавно осъзна, че Паркинс изглежда изплашен до смърт, като че всеки момент е готов да напълни гащите. Какво има парк? Нищо, каза Паркинс просто да се махаме от тук. И после прошепна, сякаш сам на себе си. Господи, как съжалявам, че го докоснах. С бавно растящ ужас Ноли се вторачи в тялото на Флойд. Не дей да дремеш, каза Паркинс. Трябва да викнем доктора. 6. Около пладне Франклин Бодин и Върджил Радбун пристигнаха пред паянтовата дъща на порта в края на отклонението от Бърнс Роуд, 3 км след гробището Хармони Хил. Возеха се в шевролета на Франклин. Пикап, произведен през 1957 година. Някога през втория президентски мандат на Айзенхауер, колата имаше цвят на слонова кост, но сега беше леняно кафява, осеяна с ръждиви петна. Каросерията беше пълна с товар, наричан от Франклин Бухлюк. Веднъж месечно двамата с Върджил откарваха на сметището Камара Бухлюк, предимно празни кутии и бутилки от бира, вино, уиски и водка Попов. Затворено, констатира Франклин Бодин, след като примижа, за да разчете табелката на портата. Говнарски работи. Той посегна към бутилката, наместена удобно в четала му, отпи солидна глътка и избърса устни с ръкав. Ама днеска е събота, нали тъй? Ясна работа, потвърди Върджил Радбун. Всъщност нямаше представа дали е събота или вторник. Беше толкова пиян, че не знаеше и месеца. В събота не затварят сметището, нали тъй? Запита Франклин. Табелката беше само една, но той виждаше три. Отново примижа. И на трите пишеше затворено. Ярко червените букви несъмнено бяха изписани с боя от голямата котия, съхранявана в барачката на Дът Роджерс. Нивга не е било затворено в събота, заяви Върджил. Той надигна бираното шише към устата си, не улучи и си оля рамото. Тия съвсем са се разпасали. Затворено, повтори Франклин с растящо раздразнение. Онзи кучи син се е накъркал и дреме някъде ще го затворя аз него. Той превключи на първа скорост и натисна педала. От шишето между краката му бликна бирена пяна и се разля по крачулите. «Давай газ, Франклин!» – изрева Върджил и мощно се оригна, докато пикапът трошеше портата и я отмяташе настрани от пътя. Франклин превключи на втора и подкара по осеяния сями път. Камионетката бясно заподскача на вехтите си ресори. Отзад стрясък се сипеха бутилки. Наоколо чайките крещяха и кръжаха из въздуха. Около половин километър след портата отклонението от Бърнс Роуд, известно под името Сметищен път, достигаше широк пущинак, сред който се разполагаше сметището. Гасталакът от елхи и кленове ограждаше просторен кръг гола земя, утъпкана и набраздена от непрестанното минаване на булдозера, стоящ сега до бараката на дът. Отвъд него беше изоставената кариера, където се изхвърляха отпадъците. Боклукът се трупаше на гигантски дюни, осеяни с проблясъци от бирени коти и стъклени бутилки. Той е гаден, некадърен, гърбав пикливец май нито е палил, нито е отъпквал от седмица насам, каза Франклин. Настъпи с два крака педала на спирачката и той потъна до ламарината с мъчително скърцане. След малко камионетката спря. Натряскал се и спи, това е. Не съм го чувал да се напива, обади се вържил. Той метна навън празното шише, и измъкна ново от кафявата хартия на турба на пода. Отвори я е в дръжката на вратата и разтръсканата бира изригна, обливайки ръката му. Всички гърбави къркат като луди, мъдро обясни Франклин. Плю през прозореца, откри, че е затворен и избърса с ръка в мътното надраскано стъкло. Я да минем после да го видим, може пък да му има нещо. Той превключи на заден ход, направи широк лъкатушен завой и спря в мига, когато задният капак надвисна над обединените буклуци на градчето. Изключи двигателя и мигом ги прихлупи тишина. Не се чуваше нито звук, освен тревожният крясък на чайките. Ама пък е една тишина. Промърмори Върджил. Излязоха от кабинета и минаха отзад. Франклин откачи куките и задният капак с трясък падна надолу. Над отсрещния край на бунището с жални писъци излетя ято чайки. Двамата мълчаливо се изкатериха в карусерията и взеха да изблъскват бухлюците. Из въздуха се запремятаха зелени нейлонови чували, разсипващи съдържанието си в полет. Отдавна бяха свикнали с тази работа. Те представляваха онази част от градчето, която малци на туристи виждаха и едва ли желаяха да видят. Първо, защото градчето мълчаливо и единодушно не им обръщаше внимание. И второ, защото с времето бяха придобили особен, защитен цвят. Ако човек срещнеше по пътя пикапа на Франклин, забравяше го още преди да изчезна от огледалото. Ако някой зърнаше бараката им и кривия комин стънка ивица пушек, прорязваща белезникавото ноемврийско небе, предпочиташе да извърне очи. А който срещнаше Върджил да излиза от магазина за напитки в Къмбърланд с шише ефтина водка в книжна торба, казваше му здрасти. И после се чудеше с кого се е разминал. Лицето изглеждаше познато, но името упорито отказваше да изплува в памета. Франклин беше брат на Дерек Бодин, бащата на Ричи, на отдавна детронирания крал на прогимназията на Стейли Стрийт, но Дерек почти бе забравил, че Франклин още живее в града. Той отдавна бе отминал положението на черна овца и сега беше напълно сив. След като изпразниха карусерията, Франклин изрита последната бирена котия, дзън и придърпа нагоре зеления си работен панталон. «Хайде да видим как е дът», каза той. Слязоха долу, Върджил застъпи кожената връзка на обувката си и тупна по задник. Господи, кой е къдърник ги прави тия обувки, унило промърмори той. Отправиха се към бараката от катраноса на хартия. Вратата беше затворена. Дът, изрева Франклин. Хей, дът Роджерс. Той стовари юмрук върху вратата и цялата барака се разтресе. Отвътре кукичката се струши и вратата неохотно отстъпи назад. Бараката беше празна, но и с нея се носеше отвратителна сладникава воня, която ги накара да се спогледат и да сбърчат носове а и двамата бяха крачмарски ветерани, свикнали с най-неприятни миризми. Тежкият дъх смътно напомняше на Франклин за Туршия, оставена да гния на тъмно с години, докато саламурата побелее съвсем. Ах, мамка му, обади се Върджил, че то вони по-зле и от гангрена. И все пак бараката беше безупречно чиста. Резервната риза на дът висеше на кукичка над леглото, одеялото беше изпънато с армейска педантичност, а вехтият кухнески стол си стоеше на място до масата. Котията червена боясна отдавна протекли, капки по външния ръб беше сложена на вестник зад вратата. Ако не излезем, ще се издрайфам, заяви Върджил. Лицето му бе станало бледозеленикаво. Франклин, който не се чувстваше по-добре от него, отстъпи назад и затвори вратата. Огледаха бонището, пустинно и безжизнено като лунните планини. Няма го тук, каза Франклин. Сигурно се търкаля кърка нейда е из гората. Франк, какво? Рязко запита Франклин. Не беше в настроение. Вратата беше затворена отвътре. Ако го няма там, как е излязал? Франклин стреснато се завъртя и огледа бараката. През прозореца, искаше да каже, но премълча. Прозорчето беше проста дупка, изрязана в картона и закрита с целулоид. Не беше чак толкова широко, че дът да се провре през него с грамадната си гърбица. Няма значение, ядно рече Франклин. Като му се свиди пиенето майната му. Да се махаме. Върнаха се към камионетката и Франклин усети как нещо се процежда през защитната мембрана на пиянството. Нещо, което по-късно нямаше да си спомни. А и не би искал да си го спомня. Чувство на лепка в страх. Чувство, че наоколо има нещо ужасно нередно. Сякаш бонището имаше собствен пулс. Бавен, ала наситен със страховита жизненост. Изведнъж му се прииска час, но скоро да се махне от тук. Никакви плъхове не виждам. Внезапно подметна Върджил. И наистина не се виждаха плъхове, само чайки. Франклин опита да си припомни кога е било да докара бухлюци на сметището и да не види плъхове. Не можа. И това също не му се понрави. Сигурно е разхвърлял отрова. А Франк. Хайде, размърдай се, каза Франклин. Да се праждосваме от тук. Седем. След вечеря е разрешиха на Бен да се качи на горния етаж при Мат в Бърк. Посещението бе кратко. Мат спеше. Но вече бяха махнали кислородната палатка и старшата сестра каза на Бен, че до утре сутринта пациентът навярно ще се събуди и ще може да приема кратки посещения. Лицето на учителя изглеждаше изпито и жестоко състарено. За пръв път наистина бе лице на старец. Лежеше неподвижно. С бръчканата кожа на шията му се подаваше от болничната пижама. И това го правеше някако язвим и беззащитен. Ако всичко е вярно, помисли Бен, тия хора не ти правят добро мат. Ако всичко е вярно, значи сме попаднали в цитаделата на неверието, където кошмарите се прогонват с лизол, скалпели и лекарства, а не стрепет ликови колове, библии и планинска мащерка. Те се радват като деца на кръвните банки, инжекциите и клизмите с бария в разтвор. Не ги интересува дали в колоната на истината има дупка. Той пристъпи до леглото и лекичко завъртя главата на мат. По шията нямаше белези, кожата беше безупречно чиста. Поколеба се още миг, после пристъпи към шкафа и го отвори. Вътре висяха дрехите на мат, а върху куката от вътрешната страна на вратата бе закачено разпятието, за което спомена Сюзан. Филигранната му веришка проблясваше в мекото осветление на болничната стая. Бен се върна до леглото и надяна разпятието около врата на мат. Хей, какво мравите? В стаята бе влязла сестра скана кана вода в едната ръка и подлога в другата. Подлогата беше благоприлично закрита с чиста кърпа. Слага му кръста, Обясни Бен. Католик ли е? Вече да, мрачно отвърна Бен. 8. Вече бе паднала нощ, когато в къщата на семейство Сойер, разположена на Дипкът Роуд, се раздаде тихо почукване от към кухненската врата. Слукава усмивчица на устните Бони Сойер отиде да отвори. Беше облечена с къса надиплена престилчица, около кръста, обувки с висок ток и нищо друго. Когато тя отвори вратата, очите на кори Брайан се разшириха и челюста му провисна. Б, каза той. Б, Б, Бони, какво има е кури? С престора на небрежност тя подпря лакът върху рамката на вратата, изпъвайки голите си гърди по най-съблазнителен начин. Същевременно кръстоса крака, за да подчертая извивката на бедрата си. Божичко, Бони, ами ако беше дошъл. Телефонният техник ли? Запита тя и се изкикоти. Хвана ръката му и я наложи върху гъвкавата плът на дясната си гръд. Искаш ли да ми видиш брояче? Срамжене, към което се примесваха нотки на отчаяние. Удавник, отиващ към дъното за трети път, стиснал млечна жлеза вместо сламка, той я сграбчи в прегръдките си. Дланите му се впиха в задничето й. Колосаната престилчица тихо изшумоля между телата им. Олеле, прошепна тя, като се триеше в него. Ще ми проверите ли слушалката, мистер телефонен техник? Цял ден чакам важно обаждане. Той я грабна на ръце, влезе и затвори вратата с ритник. Нямаше нужда да му казват къде е спалнята. Добре познаваше пътя. Сигурна ли си, че няма да се прибере? Запита Кури. Очите й проблеснаха в сумрака. Ама вие за кого ми говорите, мистер телефонен техник? Едва ли за моя прекрасен съпруг? Той е в Бърлингтън, щата Вармонт. Той я положи напреко на леглото, с провиснали на пода крака. Светни лампата. Изрече тя бавно, с внезапно натежал глас. Искам да виждам какво правиш. Той штракна нощната лампа и сведе очи към бони. Престилчицата се бе извъртяла на страни. Очите й бяха полусклопени и трескави, с разширени и лъскави зеници. Махни го това. Посочи той престилката. Ти го махни, отвърна тя. Сигурно ще се справите с възела, мистер телефонен техник. Той послушно се наведе. Тая жена винаги го караше да се чувства като хлапак с пресъхнало гърло, който за пръв път ляга с момиче, а ръцете му потреперваха, щом посегнаше към нея. Сякаш самата и плът излъчваше в околния въздух мощно електрическо напрежение. Напоследък вече не можеше да я прогони от мислите си. Беше заседнала в главата му, като раничка от вътрешната страна на бузата, която непрестанно опипваш с език. Развихряше се дори и в сънищата му, гола, златиста, непоносимо възбуждаща. Фантазията и не знаеше граници. Не, на колене, каза тя. Искам да коленичиш пред мен. Той тромаво падна на колене проползя напред и посегна към възела на престилчицата. Тя положи високите си токове върху раменете му. Кори изви глава, за да я целуне от вътрешната страна на бедрото и усети под устните си топлата, гъвкава плът. Точно така, Кори, да, точно така, продължавай нагоре, продължавай. Е, не ли мила картинка? Бони Сойер изпищя. Кори Брайант надигна глава и примига объркано. Реджи Сойер стоеше подпрян върху рамката на вратата. Ловната пушка под мишницата му беше насочена надолу и той небрежно я крепеше с лакът. Кори изгуби контрол над пикочния си мехур и по бедрата му бликна топла струя. Значи вярно било очудено промълви Реджи и прекрачи в спалнята. Усмихваше се. Гледай ти! Дължа на онзи каркач Мики Силвестър цяла каса Будвайзер. По дяволите! Бони се упомни първа. Реджи, слушай. Не е това, което си мислиш. Той на хълта беше като луд. Той той беше. Млъква и путко. Продължаваше да се усмихва. Кротко. Беше грамаден. Облечен в светло си в костюм, както преди два часа, когато Бони го целуна за довиждане. Слушай, безпомощно изрече Кори. Имаше чувството, че устата му се е препълнила с слюнка. Моля те, моля ти се, не ме убивай. Макар, че го заслужавам. Нали не искаш да идеш в затвора? За някаква си глупост. Преби ме, така ми се пада, но моля те, не дей. Не стой на колене, Пери Мейсън. Нареди Реджи, Сойер все тай кротко усмихнат. И си вдигни ципа. Слушайте, мистер Сойер. О, наричай ме Реджи. Нали сме приятелчета? Топлиш ми леглото, докато ме няма, нали така? Реджи не е това, което си мислиш. Той ме изнасили. Реджи я е погледна с кротка, благожелателна усмивка. Кажеш ли още една думичка? Ще ти завра ей това чудо и ще ти покажа фокус, дето не си го и сънувала. Бони за стена. Лицето й бе пребледняло като кисело мляко. Мистер Сойер. Реджи. Ти се казваш Брайант, нали? Син на Пит Брайант, нали? Кори трескаво разтръска глава. Да, вярно. Точно така. Слушай. Доставях му бензин и масла, когато бях шофьор при Джим Уебър. Каза Реджи и се усмихна, като че споменът беше много приятен. Беше 4-5 години преди да срещна тая разгонена кучка. Татко ти знае ли къде си? Не, сър, това ще го сломи. Можеш да ме пребиеш, така ми се пада, но ако ме застреляш, татко ще разбере как е станало и бас държа, че това ще го убие, тогава на съвестта ти ще тежат две. Да, и аз държа бас, че не знае. Ела в хола за момент. Трябва да поговорим. Хайде. Реджи се усмихна кротко, за да покаже на кори, че не му крои нищо лошо. Сетне стрелна поглед към Бони, която го гледаше с широко разтворени очи. Ти стой тук, маце! Че инак няма вече да узнаеш какво ще дават тая вечер по телевизията. Той завъртя пушката към вратата. Идва и Брайант. Стъпвайки науверено, кори мина пред реджи и излезе в хола. Краката му бяха като гумени. Усещаше адски сърбеж между плешките. Там ще ме гръмне, помисли той, точно между плешките. Чудя се дали ще съм още жив да видя, как червата ми залепват на стената. Обърни се, каза Реджи. Кори се завъртя. Бе започнал да плаче. Не искаше да плаче, ала не можеше да се удържи. Навярно нямаше значение. И без това вече се бе подмокрил. Пушката вече не висеше небрежно в ръката на Реджи. Двете цеви се целеха право в лицето на кори. Тъмните отвори сякаш растяха, зейваха, превръщаха се в бездънни кладенци. Знаеш ли какво правиш? Запита Реджи. Вече не се усмихваше. Лицето му беше мрачно и сериозно. Кори не каза нищо. Въпросът беше излишен само продължаваше да плаче. Спал си с чужда жена, Кори. Нали така ти беше името? Кори Кимна. По бузите му се стичаха сълзи. Знаеш ли какво става с такива като теб, когато ги хванат? Кори пак Кимна. Хвани цевите на пушката, Кори. Съвсем леко. Спусъкът е чувствителен, а вече съм го придърпал. За това си представи. О, представи си, че хващаш жена ми за циците. Кори протегна трепереща ръка и докосна цевите на пушката. Студеният метал прилепна към паращата му длан. От гърлото му се изтръгна протяжен, мъчителен стон. Вече не му оставаше нищо. Времето за молби бе отминало. Лъпни ги кори и двете цеви. Да, точно така. Леко отда добре. Голяма ти е устата. Пъхай по-навътре. Знаеш как се пъха, нали? Челюстите на кори се бяха разтегнали до предел. Цевите на пушката опираха в непцето му и стомахът му се бунтуваше от ужас усещаше по зъбите си мазната стомана. Затвори очи кури. Кури гледаше тъпо и влажните му очи бяха грамадни като чинии. Реджи пак се усмихна кротко. Затвори ги тия детски сини очички, кури. Кури склопи очи. Разхлабеното черво спусна товара си в панталона му. Той почти не усети това. Реджи дръпна двата спусъка. Ударниците на празната пушка глухо изтракаха. Кори се свлече на пода без свяст. Няколко секунди Реджи го гледа с кротка усмивка после завъртя пушката с приклада нагоре. Обърна се към спалнята. Ето ме, Бони, идвам. Не ме интересува дали си готова. Бони Сойер закрещя. 9. Кори Брайан се тътреше по дип, кът роуд към мястото, където бе оставил служебната камионетка. Очите му бяха изцъклени и кравясали. На тила му се издуваше цицина. Беше се ударил при падането в несвяст. Обувките му се тътреха с глух шум по меката пръст. Мъчеше се да мисли само за този звук, и да забрави всичко друго. Особено внезапния и пълен провал на целия му живот. Часът бе 8 и четвърт. Когато изпроводи кори през кухненската врата, Реджи Сойер пак се усмихваше кротко. Монотонните страдалчески ридания на Бони долитаха от спалнята като съпровод на думите му. Сега бъди послушно момче и тръгвай по пътя. Качи се в колата и карай право към града. В 10 без четвърт минава автобусът от Люистън за Бостън. От Бостън можеш да продължиш на където си искаш автобусът спира пред другерията на Спенсър. Гледай да не го изпуснеш. Защото, видя ли те пак, ще те убия. С Бони всичко е наред. Прекърши се. Една-две седмици ще трябва да носи панталони и блузи с дълъг ръкав, но не съм и пипал лицето. Ти само побързай да се махнеш от слот, преди да си смениш гащите и пак да ти хрумне, че си мъж. И ето, сега крачеше по пътя с намерение да постъпи точно така, както бе заръчал Реджи Сойер от Бостън можеше да продължи на юг, на някъде. В банката имаше спестени около 1000 долара. Майка му винаги казваше, че е много пестелив. Можеше да си вземе парите с телеграфен запис, да изкара с тях, докато си намери работа и да се нагърби за дълги години с непосилния труд да забрави тази вечер, вкуса на цевите, миризмата на собствените му лайна, полепнали по панталона. Здравейте, мистер Брайант! Кори задавено изпищя и втренчи в мрака безумен поглед, но отначало не различи нищо. Вятърът люшкаше дърветата и сенките на подскачащите клони танцуваха по пътя. Внезапно очите му се спряха върху една по-плътна сянка, застанала край каменната стена между пътя и пасището на Карл Смит. Сянката имаше човешки очертания, но и нещо. Нещо. Кой сте вие? Един приятел, който вижда доста неща. Мистер Брайант. Силуетът се раздвижи и излезе от сенките. В бледата звездна светлина Кори видя мъж на средна възраст с черни мустаци и дълбоко хлътнали блестящи очи. С вас постъпиха зле, мистер Брайант. Откъде знаете? Знам много неща. Това ми е работата. Цигара. Благодаря. С топло чувство на признателност Кори пое цигарата. Пъхна я между устните си. Непознатият драсна клечка кибрит и лъчите на пламъчето осветиха високи славянски скули, бледо костеливо чело и сресена назад черна коса. После светлината изгасна и кори, дълбоко вдъхна лютивия пушек. Цигарата се оказа италианска, но все пак беше цигара. Малко по малко почваше да се успокоява. «Кой сте вие?» – отново запита той. Непознатият се разсмя и удивително звучният, мощен смях отлетя с нощния ветрец, както отлиташе димът на цигарата. Имена? Ах, тая опорита американска страст към имената. Позволете да ви продам кола, защото се казвам Бил Смит. Я ще това. Гледайте по телевизията онова. Името ми е Барло, щом толкова държите да знаете. Той отново се разсмя и в блесналите му очи заиграха искрици. Кори с изумление усети, как по собствените му устни плъзва усмивка. Неприятностите изглеждаха далечни и маловажни в сравнение с присмехулното веселие на тия тъмни очи. Чужденец сте, нали? Запита Кури. Идвам от много страни. Ала за мен тази страна, това граче, изглежда пълно с чужденци. Схващате ли? А, а, непознатият пак се разсмя с пълно гърло и този път кори неволно му за пригласия. Смехът се изтръгваше от гърдите му мощно, с леки истерични нотки след всичко преживяно. Да, чужденци, продължи непознатият, ала красиви, изкусителни чужденци, напращели от сила пълнокръвни и жизнени. Знаете ли колко красиви са хората във вашата страна, във вашето градче, мистер Брайант? Леко смутен, кори само си изкиска тихичко но не откъсваше поглед от лицето на непознатия. Сякаш бе изпаднал в екстаз. Хората в тая страна никога не са изпитвали глад и нужда. Вече от две поколения насам не са срещали нещо подобно, а и то е било като отглас от далечна стая. Мислят, че знаят, що е печал, но тяхната печал е като плач на дете и старвало сладоледа си на рожден ден. В тях няма, как е на английски, сдържаност. Енергично и страстно проливат кръвта на ближния си. Разбирате ли? Виждате ли? Да, каза Кори. Надничайки в очите на непознатия, виждаше безброй чудесни неща. Тази страна е удивителен парадокс. По други земи, когато човек се храни до насита ден подир ден, той става дебел. Сънлив, като свиня. Но тук, сякаш, колкото повече имате, толкова по-агресивни ставате. Разбирате ли? Като мистър Сойер. Има толкова много, а му се свидят няколко жалки трухи от трапезата или като дете на рожден ден, което блъска на страни другарчетата си, макар че вече не може да хапне и късче от тортата. Не е ли така? Да, потвърди Кори. Очите на Барло бяха и на и пълни са съчувствие. Всичко бе само въпрос на. Всичко е само въпрос на гледна точка, нали? Да, възкликна Кори. Този случайен познат бе улучил точната, вярната, съвършената дума. Цигарата неусетно се търкулна от пръстите на Кори и остана да тлее на пътя. Бих могъл да подмина това простичко малко градче, замислено изрече чужденецът. Бих могъл да се гмурна в гъмжилото на някой от грамадните ви градове. Ба, той изведнъж се изпъчи и очите му проблеснаха. Какво разбирам от градове? Най-много да ме прегази някое такси, докато пресичам улицата. Или да се задуша от замърсения въздух. Или да се сблъскам с жалките, глупави дилетанти, чието интереси са. Как го казвате, враждебни. Да, враждебни спрямо мен. Как бих могъл аз, бедната селска душа, да се справя с безсърдечната рафинираност на големия град, да бил той и американски. Не, не и не. Плюя на вашите градове. О, да, прошепна Кори. Затова дойдох тук в градчето, за което узнах най-напред от един блестящ човек, бивш местен жител, и уви отдавна покойник. Тукашните хора все още са цялостни и пълнокръвни, пропити от агресивност и мрак, които са тъй необходими за. Не, няма подходяща английска дума. Покол вурдерлак е ялък. Схващате ли? Да, прошепна кори. Хората още не са прекъснали с черупка от бетон и цимент потока на жизненост, строящ от към майчицата земя. Ръцете им се къпят във водите на живота. Те са изтръгнали живота си от земята. Цялостен и пулсиращ. Така ли е? Да. Чужденецът се засмя добродушно и потупа кори по рамото. Ти си добро момче. Здраво, силно момче мисля, че не ти се иска да напускаш този прекрасен град, нали? Не, прошепна Кори, но изведнъж го обзеха съмнение. Страхът се завръщаше. Ала това едва ли имаше значение? Този човек щеше да го опази от зло. И що ме тъй, няма да го напуснеш. Никога. Кори стоеше разтреперан, застинал на място, докато Барло освеждаше глава към него. И те ще си отмъстиш на уния, които се тъпчат до насита, когато другите гладуват. Кори Брайан потъна в безбрежната река на Забравата и тази река се наричаше Време, а водите й бяха червени.